30. Четвъртък, 7 октомври, 17:20, Чикаго, Калифорния. Каза ми, че имаш хора навсякъде. Как тогава, по дяволите, се е добрал до Калифорния? Луксозният апартамент на последния етаж на хотел Чикаго Шератън и Тауърс Кънтеша и Хенд Демарт бе загубил обичайния си самоуверен вид. Стоеше с гръб към един прозорец с изглед към реката, чието външно стъкло бе замъглено от ръмящия навън дъжд. Герт Крозер крачеше из стаята напред-назад, напред-назад. Върху дебелия ръждиво кафяв килим вече започваше да се образува пътека. Когато излязъл тази сутрин от къщата в Чикаго Лон, моите хора го поели и го следили през целия път до магистралата, заобяснява Демарт. Само че там им се изплъзнал. Той потупа един от страничните си джобове. Взехме това в 15:20 и веднага изпратих хора да претърсят паркингите на Охер. Крозер отиде до кожения стол с висока облегалка зад махагоновото бюро, опря длани отгоре му и отправи поглед към Демарт. Мускулите на лицето му потръпваха. Очилата му стелени рамки стояха здраво на носа му. Пусни записа. Демарт извади касетата, внимателно я сложи в устройството на бюрото и го свърза към един малък високоговорител. Беше пластмасов, не по-голям от цигарена кутия, с лице от фина мрежеста материя. Сложили сме 4 устройства, 3 на страхите отзад и една от външната страна на спалнята им. От него се чуваше най-добре. Той натисна едно копче, след което регулира силата на звука. Кога се връща тати? Това е детето му. Каза, че ще си дойде утре в ранния следобед. Демарт се намеси отново. Това е жена му. Знам кои са, нервно го прекъсна Крозер. Престани да се обаждаш. Обърна глава, така че едното му ухо да е по-близо до високоговорителя и се заслуша. Той обеща, че ще ни донесе нещо хубаво от морето. Само че ми каза да не ти позволявам да стоиш до късно и да го чакаш да те сложи в леглото. Ама, мамо? Никакво ама, мамо. Лягаш си както обикновено. Не мога да спя на тоя скапан трошляк. Дани. Хелън може да те чуе. Те са толкова добри към нас, че ни приютяват, докато татко ти оправи тази каша. Какво да направя, като имат само това допълнително легло? Ще трябва да се примириш с него, докато намерим нещо по-добро. После явно участниците промениха местата си, защото се разнесе пукане и бучене. Разговорът стана твърде неясен и вече не се разбираше нищо. А къде отиде тати? В Монтерей, Дани, това е в Калифорния и престани да удреш топката с ръка. Този път гласът на Бет беше съвсем ясен. Не можеше да има никакво съмнение в произнесените отчетливо думи. Демарт штрак на копчето за изключване. Ето това е първото споменаване. Той отново включи записа. И защо трябваше да отива там? Ще се срещне с някого, който ще му помогне да се върне на работа. Кой? Крозер за малко да политне напред, така се беше надвесил, за да може да чува по-добре. И какво е толкова важно, че ни напусна? Не знам, Дани. Не ми е казал. Защо? Той ти казва всичко друго, нали? Повечето неща. Тогава защо това не? Нова дълга пауза. Дани, татко се тревожи, че онези хора, които са излъгали за пробите му от болницата, ще се опитат да му попречат да донесе тези документи тук. Шум, пръщене. Крозер се пресегна към записващото устройство, но предупредителен поглед от страна на Демарт го спря. Искаш да кажеш, че могат да го наранят? Движение и шумолене. Дани, трябва да възприемеш това сериозно. Наистина сериозно. Онова, което татко ти е открил, е важно. Много, много важно. Продължителна пауза. Много пръщене и шумолене. Звуци от отваряне и затваряне на врата. Бръмчене. Движение. После ридания. Той кога ще си дойде? Ела тук, дай да те гушна. Шумолене. Не исках да те плаша. Това не е игра, Дани. Трябва да останем тук, докато татко се оправи. После всичко ще бъде наред и ние ще можем отново да заживеем нормално. По-силен плач и хълцане. Кога ще си дойде? Ти каза, че ще се върне утре. Кога утре? Мисля, че ще влезе през тази врата около 6 часа утре вечер. Ще застана на прозореца и ще го чакам. Лентата престана да се върти. Двамата мъже се втренчиха в малката кутийка, сякаш тя си имаше свой живот и всеки миг щеше да зазвучи отново. Накрая Крозер заговори. Кой друг знае за това? Само присъстващите в тази стая. Хората, които записват, веднага ми предават всичко.
Последва ново напрегнато мълчание. Както седеше, Крозер обърна въртящия се стол към прозореца и сега над високата облегалка се виждаха само оредяващите му сиви коси. Демарт сведе глава, все едно изследваше качеството на килима. Опасявах се, че рано или късно този ден ще настъпи, промълви Крозер. Последва мълчание. Когато заговори отново, в тона му се чувстваше известно примирение. Столът леко помръдна, главата му беше наведена. Питах се само кога и за кого. Крозер заби невиждащ поглед в стената. Последва отчаяно махване с ръка. Директорът от Цюрих бе в свой собствен свят. Надявах се, че може да ни отмине, че е възможно всичко това да се загуби, да потъне в някой тъмен склад и никой повече да не отвори вратата. Столът бавно се завъртя на 180 градуса. Все още можем да го спрем. В гласа на Демарт звучеше оптимизъм. Представянето на Циклинт на пазара бе само след 24 часа. Целият заговор, всичките им интриги и опасни ходове, предназначени да обезпечат сигурността на това прекрасно събитие, щяха да се окажат на празни, ако Джак Хънт успееше. Имаме цяла армия в Чикаго, повиши глас Демарт. Още щом се появи, прибираме документацията и го унищожаваме като мръсна хлебарка. Крозер не отговори веднага. Седеше с наведена глава, подпряна на стиснатите му юмруци и се поклащаше на стола си. Изпрати всичките си хора на летището. Директорът се беше съвзел и отново се владееше. Вдигнал глава, той продължи да нарежда с твърд, заповеднически тон. Намерете колата. Когато пристигне, хванете го и ми го доведете тук, заедно с документацията. И посочи с пръст пода. Но внимавайте да остане жив. Извъртя стола, стана и се взря навън през прозореца. Трябва да говоря с него, преди да го убия. 31. Четвъртък, 7 октомври, 15.30, Pacific Grove, Калифорния. Зад вратата нямаше никакво чудовище, не го очакваше разбеснял се минотавър, зинал да го погълне. Наистина, първото, което му направи впечатление, беше обстановката, която не се отличаваше с нищо особено. Той бе очаквал някакъв ад, потънал в мрак килер, но онова, което завари, бе просто едно малко и занемарено помещение, натъпкано с скъсани и мухлясали стари кашони. Цялата площ нямаше и 2 квадратни метра, с един зацапан прозорец, който гледаше към навеса за колата. Отвън старият понтяк на Рита Калард пречеше на каквато и да било видимост. Изгубили цвета си пердете на реята бяха дръпнати наполовина и още повече намаляваха оскъдния приток на естествена светлина. Стените бяха боядисвани, но толкова избледнели, че цветът почти не личеше. Преди време би могъл да бъде определен като небесно син, но сега боята беше започнала да се лющи и на места беше покрита с паяжини. Единствена кружка с бял пластмасов абажур висеше от средата на тавана, по който паяците бяха разпънали гъста мрежа. Нямаше никакви мебели, а краищата на протрития килим, които единствено се виждаха, бяха изнищени и прокъсани. Всичко беше пропито с миризмата на прах и плесен. Кашоните бяха натрупани от стена до стена, като някои от по-малките бяха сложени върху по-големите. Те запълваха помещението до такава степен, че вратата не можеше да се отвори изцяло и Джак трябваше да премести един от по-големите, за да се промъкне вътре. Бяха различни по размери и степен на разпад, повечето ръфани по ъглите, някои полуотворени и покрити с плесен. Вероятно бяха наблъскани вътре набързо и без определен ред. Преброи ги в тъмното. Бяха 20, но общата им маса бе много по-голяма отколкото бе очаквал. Със сигурност щеше да успее да ги напъха в товарния форт, но по никакъв начин нямаше да се съберат в новия шевролет, който го очакваше на паркинга на Охер. Наклони един, за да прецени горе-долу теглото му. Някъде към 50 кг. Опита и друг. Приблизително същата тежина, но този път кашонът се сцепи в ръцете му. Той надзърна през един процеп и се убеди, че вътре има книжа. Лист и хартия. Заради тях ли Карлота бе изминала толкова мили, за да ги скрие тук? И бе жертвала живота си, за да ги съхрани? И как, по дяволите, той щеше да ги закара до Чикаго? Първо провери колко е часът, 15, 15 местно време. Беше обещал да се обади на Бет веднага, щом разбере нещо. Бърз поглед наоколо, след което се опита да си представи как са изглеждали кашоните, подредени един върху друг. Това можеше да отнеме часове. Избра си най-близкия кашон, за да огледа по-внимателно съдържанието му.
Беше от твърд кафяв картон, дълбок около 50 см и издано може би 40 на 40. Ъглите и капакът бяха облепени с червено тиксо за подсилване. Вероятно заради пренасянето от Сакраменто, реши Джак. Бавно и внимателно той придърпа кашона навън, първо единия ъгъл, после другия, едната страна, след това другата и така, докато го издърпа в коридора. Отвън бе единственото място, където можеше да работи, в килера бе твърде тясно и тъмно. Кашонът беше надписан отстрани с зелен маркер, Конди 1947-1953. Джак се съмняваше, че през 1953 година имало маркери, освен това буквите изглеждаха скоро изписани. Още материали от изследванията на Карлота. Капакът бе запечатен със същото червено тиксо и Джак си счупи един нокът, докато се мъчеше да го отлепи. Рита Калард се притече на помощ. Намерихте ли нещо интересно? Тя погледна в едно чекмедже за нож. Джак се усмихна унило. Не още. Даже не съм успял да отворя първия. Жената го погледна. Тогава побързайте. Имате да преглеждате още 19. Тя извади малко острие. Аз ще ви направя сандвичи, за да ви позасиля. Той прокара ножа по тиксото, като внимаваше да не направи разреза прекалено дълбок. Двете части на капака се освободиха лесно, като поръсиха прах и парченца хартия. Вътре видя наредени документи, някои завързани с ластик, други прихванати с големи кламери. Още плесен и мирис на мухъл. Джак предпазливо вдигна най-горния пласт, дебел към 3 см. Върху тънките като пергамент листа, пожълтели по краищата от времето, имаше печатен текст. Той клекна и отдели всички страници една по една, като ги подреждаше на пода около себе си. Подложи ръка при долната част на входната врата, за да види дали не подвява отдолу. Нищо обезпокоително. Ставайки, едва не събори една от семейните фотографии, окачени нестабилно на стената. Бяха общо 17 страници и Джак започна да чете от най-близката. В горния десен ъгъл имаше надпис «Институт Конди, щата Тексас», последван от адрес в Остин. Дата 17.03.1949. Текстът беше копия с индиго и представляваше кратко съобщение от някой си доктор Шнайдер. Потвърждавам, че средствата бяха получени днес. Капка подпадна на страницата и моментално образува мокро петънце, сякаш листът бе от попивателна хартия. Джак избърса челото си. Следващият документ бе друг дубликат от кореспонденция на същия този доктор Шнайдер, този път с дата 02.10.49. Уважаеми доктор Крозер, програмата бе обсъдена подробно с членовете на управителния съвет и те в общи линии приеха нашите предложения. Смятам, че трябва да действаме по-експедитивно, тъй като е само въпрос на време, преди да сме принудени да търсим другаде. За какво, по дяволите, се отнасяше всичко това? Джак мина на следващите страници. Още писма на Шнайдер до Крозер, всичките от 1949 и 1950. И все в същия дух, да продължаваме напред, да развием настоящата стратегия. Той седна на пода, опрял гръб в стената, в пространството, широко само колкото да си протегне краката. От отсрещния край на коридора чуваше как неговата домакиня се движи в кухнята и си наника. Рамката с мрежа на задната врата се хлопна, от което стана ясно, че Рита излязла в градината. Търтър, пръскачката отново се въртеше и на него му се прииска да е навън на слънце, да се радва на разлитащите се в дъга пръски, да вдъхва аромата на цветята. Но в момента бе заобиколен от плесен и запуснатост. И тайнственост. Той се върна към непосредствената си задача. Следващият лист бе размазано копие с дата 19.07.1951. Уважаеми доктор Крозер, от известно време преговарям с директора на подобно учреждение в Колорадо. Той е много приятен господин, който отговаря само на своята официална църковна титла, брат Себастиан. Намирам го за много отзивчив и полезен, направо възторжен по отношение на предложението. Уведоми ме, че отговаря за 128. Това ще бъде ли достатъчно? Очаквам вест от вас. Доктор Ранд Шнайдер. Кафе. Рита Калард надзърна из-за дъгъла. Да, с удоволствие. Джак препрочете писмото и го отдели настрани. Бръкна в кашона и извади още свързани листи. Големи пликове от овехтяла плътна хартия с документация, всяка с име, написано с главни букви, на първа страница.
Между хапките сандвич с рибатон и глътки силен чай Джак преброи 89 папки. Част от имената бяха със същия почерк, но отдолу имаше числа, написани от нечия друга рука и с различно мастило. Емилио, 286. Анитър, 124. Самюел Е, 143. Рикардо, 181. Владимир 3, 208. Марелар, 214. Джузепена, 229. Собствени имена без фамилии, заключи Джак. Числата на този етап не му говореха нищо. Не следваха някакъв определен ред или система. Той отвори един плик, избран на посоки, който се отлепи лесно. Вътре имаше още пожълтели страници, свързани с устарели и хванали ръждя кламери. Всичко се отнасяше само за един човек, Констанси Яба, 132. Дата на раждане 02.10.1936. Родина, Мексико. Имаше още няколко лични данни за Констанция от Мексико и Джак неволно се запита къде ли е тя сега. По негови изчисления трябваше да е на 63 години. После нещо привлече вниманието му. Това бе първият знак за медицински интерес и той изнесе листата навън, за да му е по-светло. Рита Калард седеше на своята кухненска маса, пушеше и си наникаше тихичко. Когато мина покрай нея, тя вдигна поглед. Намерихте ли нещо? Единственият отговор беше неопределено махване с ръка. Докторът беше много вглъбен. До 6 часа Джак беше отворил всички кашони и ги беше подредил един до друг по цялата дължина на коридора. Семейните снимки бяха махнати от стените и сега личаха само техните потъмнели очертания. Беше сложил означените кашони в началото. Не всички бяха надписани с зеления маркер, който беше видял върху първия, така че с бележник и химикал, взети назаем от неговата домакиня, той слагаше собствените си инициали. Отбрани книжа от всеки кашон бяха подредени на пода. Той ходеше нагоре-надолу, оглеждаше внимателно и проверяваше. Вече започваше да се досеща за характера на съдържанието. Рита Калард се появи половин час по-късно, заинтригувана от трескавата дейност в собствения й дом. Нещо ново. Джак кимна разсеяно. Той прекоси тесния коридор и изтика Рита обратно, докато се опитваше да мине покрай нея. Намерихте ли нещо? Настоя тя, забелязвайки едва в този момент светлите петна по стената. Погледът и накрая падна върху колекцията от рамки, опрени на входната врата. Джак спря и се обърна. Тениската му беше мърлява и цялата на петна от пот, смолисто черната му коса беше разрошена и стърчеше на всички страни. Лошото бръснене от сутринта вече бе започнало да си проличава като тъмни сенки по страните му. Близко съм, отвърна той, определено съм много близко. Отвори нов кашон и този път извади папки с кореспонденция. Всичко е тук. Просто се опитвам да го подредя. Рита свира мене. Нейният гост все повече приличаше на избягал затворник, държеше се странно и беше много напрегнат. Починете си малко, докторе. Седите затворен тук от часове. Ще приготвя нещо за хапване. Джак я погледна така, сякаш в първия миг не я разпозна. Чудесно, измърмори той. Ново писмо привлече вниманието му, този път с дата 30.11.59. В горния край на бланката с релефни позлатени букви беше изписан някакъв адрес в Цюрих, Швейцария. Уважаеми доктор Шнайдер, на сметката ни са приведени допълнителни средства. В случай на нужда мога да уредя телеграфен трансфер от Нью-Йорк. Може би е разумно незабавно да се увеличат възнагражденията, при положение, че този етап е пред приключване. Даваме си сметка за възникналите трудности, които изтъкнахте при последната ни среща, и компанията е заинтересована те да не се превърнат в проблем. Разчитаме на вашата преценка, що се отнася до местните проблеми. За нас е невъзможно да бъдем категорични от такова разстояние. С допълнителните средства и съобразно определената по-рано дата аз продължавам да вярвам в успешния завършек. Ще бъда в Нью-Йорк в началото на февруари. Смятам, че тогава трябва да се срещнем, за да разрешим всички останали проблеми. Времето тук е много студено. Вали сняг непрестанно от началото на месеца и много шосета са затрупани. Не съм напускал собствената си улица от 10 дни, освен за наложителни покупки. Строежът в Уинтърхър се забавя и според мен вече сме изостанали от графика с 2 месеца. Радвайте се на късмета си, че климатът при вас е толкова по-топъл.
С най-добри пожелания, Хелмут Крозер. Вечеряха в кухнята с огромни порции печени ребърца и салата от зеле и моркови с майонеза. Рита разказваше надълго и нашироко за своя покоен съпруг Ричард, за службата му, как вечно се преуморявал и не обръщал внимание на предупрежденията. И после, хоп, събужда се посред нощ и направо вие от главоболие. Сяда в леглото, стена и се люлее на две страни. Минута по-късно просто изстенва и край. Извиках местния лекар, но беше твърде късно. След това той ми обясни, че била масивен мозъчен кръвоизлив. Все ме предупреждаваше, че Рик не ходи редовно на преглед и че не си взема хапчетата за кръвно. Настъпи мълчание. Двамата просто се взираха в чиниите си, като всеки се опитваше да не възкресява повече болка. Накрая Рита щракна малък телевизор, сложен в един от ъглите, и те зареяха погледи в екрана. Ама че работа, оплака се тя внезапно. Тази реклама вече дни наред върви в най-гледаното време. Джак премести стола си, за да вижда по-добре, като внимаваше да не пипа смазни пръсти тениската на Спенсър. На екрана двама мъже вървяха по едно шосе с три платна, унесени в разговор. Единият беше доста по-възрастен от другия, с посивели коси, лице, осеяно с бръчки и очила за близко и далечно виждане. Усмихваше се. По-младият беше малко по-висок и по-слаб, с гъсти тъмни коси и волево лице. Беше слънчево и само околните дървета хвърляха пъстра сянка. Като фон звучеше нежна мелодия, соло на цигулка. Двамата се спряха пред една врата, облегнаха се на нея и впериха погледи в далечината. Тучни зелени ливади, които се простираха докъдето позволява камерата. После грос на двете лица. Прозвуча мек глас на мъж в зряла възраст. 66 годишният Бен Травърс получи инфаркт миналия септември. За щастие той оцеля и днес неговите лекари смятат, че се радва на добро здраве. Но Бен все още се притеснява. Дали това не е бил просто първият удар и дали следващият не го очаква за дъгъла. Двамата мъже се спогледаха. Изглеждаха доволни и щастливи, хора, които са се освободили от тежко бреме. И двамата поеха обратно по шосето. Сега лекарите на Бен са му предписали циклинт, наскоро създадено лекарство, което предотвратява инфаркта. Преход към по-възрастния, който крачи по-бързо от своя млад спътник. Изпреварва го с близо метър. С циклинт Бен Травърс е преизпълнен с нови сили и вяра в бъдещето. Преход към по-възрастния мъж. Той се присъединява към своето по всяка вероятност нараснало семейство, съпруга, големи деца и внуци, които го очакват, събрани в група. Внезапно кадърът се изпълва с ярка слънчева светлина под съпровода на цигулково кресчендо. Предотвратяващият инфаркт циклинт сега може да се закупи с рецепта. Циклинт е продукт на швейцарската фармацевтична корпорация Земдън, световен лидер в етичното здравеопазване. Гневът се надигна мигновено в Джак. Световни лидери в етичното здравеопазване? Не, тук имаше сериозна грешка, трябваше да кажат, световни лидери в измамата и мошенничеството. Международни специалисти по съсипване на човешки съдби и репутация. Главорези от световен мащаб. Били ли сте някога в Швейцария? Попита Рита Калард небрежно. Мисълта на Джак се върна към нея. Не. Карлота ходи там миналата година. Той погледна изненадан възрастната жена. Защо? Откровено казано, не знам. И на мен ми се стори странно. За нея Ню Йорк беше толкова далеч, колкото и Луната. Остана там само 3 дена. Изправи се бавно и ставите й изпукаха от усилието. Протегна ръка към един рафт, отрупан с чаши. Накрая намери онова, което търсеше, една пощенска картичка. Цюрих. Ето ви го. Поизбърса снимката от праха и му я подаде. На преден план се виждаха малки лодки по широка река. В далечината се мержелееха тесни островърхи покриви на църкви. Кратък текст отдолу гласеше изглед от град Цюрих. На обратната страна с небрежен почерк бяха написани 3 изречения. Дойдох. Видях. И намерих онова, което търсех. Не разбирам нищо, а вие? Джак се втренчи в снимката. Пръстите му трепереха от вълнение. Рита, каза той накрая, в онази стая, където държите стари книги, списания и вестници, видях пишеща машина. Тя работи ли? Ами че да. Аз самата я използвам от време на време. Искате ли нещо от мен? Да, 3-4 листа. Той отново погледна картичката. Само че първо трябва да се обадя по телефона. Той стана и припряно избърса ръцете си. После и двамата ни чака много работа. 32.
Четвъртък, 7 октомври, 18:10, Чикаго. Пипнахме го. В луксозния апартамент на последния етаж на хотел Чикаго Sheraton и Towers Hand Demart беше превъзбуден. От изопнатото му от тревога преди това лице нямаше и следа, той бе възвърнал своята самоувереност на човек, който си върши добре работата. Открихме колата му на Охер. Оставил съм там 4 души, които очакват заповеди. Наредил съм им ако се появи, да го хванат. Седнал на кожения стол с висока облегалка, станал вече любимото му място, Герт Крозер слушаше безстрастно. Той за пореден път бе сменил облеклото си и в момента без черен двореден костюм, бяла риза и вратовръзка на компанията. Притвори очи, а челото му се набръзди от трескав размисъл. Проследихме и колата под наем в Монтерей. Според нашия източник, Хънт вече се е обадил, за да предупреди, че ще остави камиона на паркинга за върнати коли на летище Монтерей утре рано сутринта. Казаха ми, че летището не е голямо и няма да е проблем да го забележат. Крозер внезапно наостри уши. Камион. Камион или по-голяма закрита кола, нещо такова. С достатъчно място за пренасяне на кашони, такава си е поискал. Крозер стана и потънал в размисъл, бавно се заразхожда наоколо. Спря се да разгледа картините с маслени бои, после повъртя в ръце една подложка за бира върху барплота. Накрая се върна при кожения стол и го обърна към панорамния прозорец. И всичко това без нито една дума. 5 етажа по-долу в хотела цареше трескаво оживление. Подготовката за международната конференция показваше, че можеха да бъдат приети максимум 2500 гости и върнатите покани предполагаха минимален дефицит в посочената квота. Много изтъкнати лекари, светила в своята област, здравни журналисти, редактори на медицински списания и представители на медиите вече се бяха настанили в безплатните си апартаменти с изглед към реката и изследваха дебрите на щедро заредените мини-барове. Сега не беше време да се лишават от подобни удоволствия. Главната зала на втория етаж се украсяваше с цветя, а от колоните и корнизите се спускаха празнични драпери в зелено и червено, цветовете на корпорацията. В средата на всяка маса се поставяха пищни букети с панделки в същите багри. В предната част на залата в момента монтираха 3 огромни екрана, а телевизионни техници и озвучители подреждаха апаратурата си, като внимателно проверяваха ъгли, осветление и акустика. От подиума единствен кабел към микрофона се свързваше с подходящо разположени високоговорители. В този фокус прецизно формулирани и многократно репетирани въпроси щяха да бъдат задавани на доктор Харичан. Те щяха да бъдат отправени от подбрани делегати в залата и от други предварително определени центрове по света посредством сателитна връзка. Действащият професор по кардиология щеше да поднесе необходимата информация уверено и убедително. Той беше запознат с въпросите и отлично подготвен с отговорите. В този момент се намираше в една уединена трапезария и очакваше с нетърпение паметната вечер в компанията на своите домакини и избрани официални лица. Неговата съпруга, страстна любителка на подмяната на интериора, беше получила нареждане да си стои вкъщи и да разглежда каталози за тапети. Това събитие си беше чисто мъжка работа. По коридорите служители на земдън и членове на ръководството на хотела се събираха на групи и уточняваха последните приготовления. Аперитивите, главното меню, списъка с вината, коняците, които трябваше да бъдат поднесени след вечерята, шампанското. Колко екипа сервитьори бяха сформирани? Какво беше официалното им облекло? От щатния персонал ли бяха, или имаше наети външни хора само за вечерта? Бяха ли информирани за хода на програмата? Разчетът на времето беше от изключителна важност, за да се осигури точна връзка с другите събития, организирани на национално и международно равнище. От царящото напрежение въздухът бе наелектризиран като при приближаваща гръмотевична буря. А и не всичко вървеше по план. Историята около официално оспорените от Джак Хънт тестови процедури в болница Картер продължаваше да заема водещо място в местните новинарски емисии. Особено след като Кейла Проси, лаборантът от биохимичната лаборатория, който бе обработил пробите, все още не се бе появил, за да отговори на поставените въпроси. Из болницата хората излагаха мнения за инцидента и в отделенията се носеха какви ли не слухове. Според една от версиите Джак беше невинен и беше станал жертва на таен заговор от страна на завистници, жестоко засегнати, че са били пренебрегнати, когато професорската длъжност внезапно се бе овакантила.
Според друга ирландецът си беше грешен като дявол, а Руси беше неговият снабдител и сега се беше покрил, в случай че полицейското разследване стигнеше до някоя поедра риба. Нат Паркър, единственият колега, на когото Джак имаше доверие, бе написал отворено писмо до ръководството на болницата, в което настояваше за изясняване на обстоятелствата около уволнението. Пълният текст на писмото беше публикуван в последния брой на Чикаго Трибюн. В момента репортерите бяха пощурели да вземат интервю от Джак, дори от неговата съпруга или от малкия му син. Но семейството сякаш беше потънало в дън земя, а и Хърп Лайнбърг не им предоставяше никаква допълнителна информация. «Моят клиент скоро ще направи официално изявление», беше обявил той на импровизирано събиране на журналисти и екипи от телевизията пред своя офис в Уилмет. Адвокатът се наслаждаваше на тази публичност, убеден, че се заформя шумен процес. Всички интервюта се провеждаха пред къщата, където се помещаваше фирмата му, и табелата Лайнбърг и сътрудници се виждаше съвсем ясно на заден план. Хърб дори беше минал на диета за отслабване, за да подобри телевизионния си имидж. Беше я прочел в едно юридическо списание, вид постене, прилагано в израелската армия, което включваше само грейпфрут и варено рис. Определено имаше ефект, той вече беше отслабнал с 2 килограма и половина. Но си беше същински ад, защото по време на пресконференциите коремът му започваше да се бунтува точно когато задаващите въпроси се умълчаваха. Утре доктор Хънт трябва да бъде въведен във владение на хубав имот в този квартал. Имам информация, че той ще се появи, за да си получи ключовете според предварителната уговорка. Тогава ще отговори на всичките ви въпроси и ще обясни какво е налагало до този момент да избягва всякаква публичност. Хърб се надяваше същата вечер да го покажат по повечето водещи местни телевизионни канали. Освен това очакваше на следващия ден юридическата му фирма да бъде обсъдена от репортери. Още малко публични изяви и наистина щеше да му се наложи да си намери съдружник. Крозер се взираше през огромния панорамен прозорец с изглед към река Чикаго. Навън вечерният здрач се сгъстяваше и водната повърхност проблясваше с отраженията на намиращите се наблизо небостъргачи. Туристическите лодки се полюшваха по леките вълни и опъваха въжетата, с които бяха привързани за стълбовете на кея. Точно от другата страна на тази водна граница на западен лакър се намираше хотел Хаят Риджънси, където на 14 юни се беше настанил убиецът, не изпълнил задачата си и досега. Бяха изминали 115 дни. Стан Данкър е много недоволен от мен, Хенд Демарт седеше в едно кресло близо до входната врата на апартамента. Какво искаш да кажеш? Искаме в Ню Йорк. Казва, че работата ми тук е приключила и че е време вече да си тръгвам. Мисля, че не е случайно. И задава много въпроси. Крозер продължи да се наслаждава на настъпващата вечер. Главата му леко се поклащаше от една страна на друга, ръцете му бяха кръстосани на гърба. Трябва да останеш, докато аз кажа, че работата ти е свършена. Мисията на Хердънкер е успешното представяне на Циклинт на пазара и той подсигурено. Нека съсредоточи усилията си върху онова, което прави най-добре. Аз имам и друга, при това много важна задача, която трябва да довърша. Демарт свира мене. Какво да му кажа? Последва кратка пауза. Кажи му, че съм притеснен заради доктор Чан, че ми се струва напрегнат и твърде раздразнителен. Кажи, че искам да го следиш, докато приключи представянето. Южноафриканецът се усмихна. Това е добре. Чан наистина започва да се изнервя. Казва, че никой не му обръща достатъчно внимание, че медиите продължават да се интересуват предимно от Джак Хънт. Човекът иска да му се засвидетелства уважение, а за сега явно не се получава. Крозер изсумтя презрително. Той е получил финансово изражение на така желаното от него уважение, възлизащо на половин милион щатски долара по сметка в Берн. Измет като него не би направила разлика между респект и ненавист. Последва ново мълчание, през което Крозер отиде в другия край на прозореца. Къде е семейството на Хънт? Демарт вдигна поглед. Все още са в онази едноетажна съборетина. Колко човека ги наблюдават? Трима. Крозер се премести на друг прозорец, който гледаше към една алея край реката, осветена от високи фенери. Група бягащи за здраве се бореха с все по-силните пристъпи на вятъра, духащ от към езерото Мичиган. Използвай ги като резервен вариант.
Ако другите не успеят да пипнат Хънт на летището, приберете жена му и детето. Демарт се намръщи леко. Добре. Тази работа започваше да не му харесва. Крозер се обърна. Те са нашата разменна монета. Ако ирландецът ги иска живи, ще ни даде документите. Без доказателства всякакви обвинения са безпочвени. Директорът от Земдън завъртя кожения стол с висока облегалка и седна на него, като продължи да се върти от една страна на друга. Огледа ногтите си, оправи вратовръзката си и сложи на носа си очилата с телени рамки. Мисля, че трябва да отидеш до Калифорния и да отървеш доктор Хънт от документите още там. Така би било по-безопасно. 33. Четвъртък, 7 октомври, 23, 15, Монтерей, Калифорния. Хенд Демарт прекоси залата за пристигащи и потъна в мрака на относително малкото летище Монтерей Пенинсюла. Нощното небе беше черно, обсипано с звезди, подобни на ситни диаманти. Той бе посрещнат от малка делегация от трима души, с не по-малко черни намерения. Единият се казваше Силво, двойник на Еди Мърфи, само че без глуповатата усмивка, сабаносова кожа, ситни кадри и дебели устни. Силво подсмърчаше често, като твърдеше, че бил чувствителен към миризми. Другите двама бяха бели, Вик беше висок, мършав, с малки очички, остър нос и боядисани в ярко-червено коси, Маки беше дребен и тентурист, с къса под стрижка и сплескано лице. На всеки от тях бе обещано двойно възнаграждение, ако хванат Джак Хънт и се здобият с притежаваните от него документи. Още с пристигането си Демарт промени уговорката. От този момент нататък щеше да им се плати само да приберат книжата. Той на своя глава бе взел решение лично да очисти ирландеца. През време на полета беше стигнал до извода, че твърде много неща бяха оставени на случайността и че те бяха подценили кардиолога. Късметът вероятно се беше оказал на негова страна, когато наемният убиец бе нахлул в погрешната стая и бе застрелил сам Люинс, но от тогава всичко, което бяха замисляли, се бе оказало с непредвидени последствия и Демарт повече не беше готов да се разправя с възникнали в последния момент неразбори. Не и при положение, че до грандиозното представяне на Циклинт на световния пазар оставаха само няколко часа. Макар че все още не му беше съвсем ясно защо Джак Хънт представлява такава заплаха, южноафриканецът беше убеден, че неговото мечтано оттегляне от играта беше изложено на сериозен риск. Преди да кацнат, той прослуша отново последната касета с един телефонен разговор, записан същата вечер в Чикаго. Намерих го, Бет. Всичко. Всичко е тук. Благодаря ти, Господи. Толкова се притеснявах. Това ще възстанови ли репутацията ти? Вече не става въпрос за моята репутация. Тези документи са динамит. Когато всичко това се разчуе, то просто ще взриви медицинската общност. Не ми пука за медицинската общност. Мисля само за нас. За теб и мен, за Дани и за нероденото ни дете. Останалите да вървят по дяволите. Искам си живота обратно. Точно това е целта, Бет. Но сега вече разбирам какво е ставало през всичките тези месеци. Защо пребиха Дани, защо апартаментът ни е бил под наблюдение и защо ме уволниха от Картер. Карлота Дрънкър не е умряла при пътно произшествие. Тя е била убита. И знам кой го е извършил. Последва напрегнато мълчание и след това гласът на жената прозвуча отново. Това, което чувам, никак не ми харесва. Демарт беше наредил да му приготвят предпочитаното от него оръжие, револвер 38 калибър. Сега го огледа, провери го на празен барабан и го зареди. После групата потъна в мрака на нощта. 23, 37, Pacific Grove. Ти ли си, Хърп? Господи, съжалявам, че те събуждам, но имам нужда от съвет. Джак Хънт седеше на кухненската маса на Кентън Авеню 1104 с телефон в ръка. Срещу него беше Рита Калард. Дребната й фигура бе свита, сякаш от болка, а в юмрука си беше стиснала мокра от сълзи носна кърпичка. Очите й бяха червени от умора и емоции. Тя също вече знаеше всички подробности, разкрити с помощта на документите в кашоните, които заемаха пода на целия коридор. И освен това беше разбрала, че нейната племенница е била убита. В Чикаго наближаваше 2 часа след полунощ и от другата страна на линията Джак чуваше само глухи ругатни. Въпреки това той му разказа най-общо цялата история. Това е даже по-лошо, отколкото предполагаше. Новините явно бяха разсънили напълно Лайнбърг. Джак продължи. Не е само изхвърлянето ми от Картер, оказа се и всичко друго, за което се опасявах.
Карлота Дрънкър, още една смърт в Колорадо. Нападенията срещу моето семейство. Доколкото разбирам, може да има и още. Това е напълно достатъчно, за да продължим напред, професоре. От своето удобно и топло легло в ранните часове на влажното и студено утро в Средния Запад Хърп очевидно се мъчеше да осмисли направените разкрития. Ще донеса тези документи. Това е моето доказателство. Имам писма и подписи върху оригинални бланки с точни адреси. Дати, числа, имена. Банкови платежни, счетоводни документи. Има толкова много, че направо не е за вярване. Какво да правя, Хърп? Хайде, ти си моят адвокат. Помогни ми да се измъкна. 0027, Pacific Grove. Готов ли си? Рита Калард стоеше в единия край на коридора с бележник и химикалка в ръка, пламнала от вълнение. Всички лампи в къщата светеха, а коридорът бе залят от светлината на портативна халогенна лампа. Предната врата беше открехната, за да влиза хладен въздух. Напълно. Започвай. Джок се промъкна през тясното пространство, останало между кашоните и стената. Беше изпотен, а тениската му беше толкова мръсна, че ставаше само за буклука. Беше прокарвал ръка в косите си толкова често, че сега те стърчаха на всички страни, въпреки усилията му да ги приглади назад. Очите му бяха зачервени и кървясали, а наболата брада го сърбеше. Беше нервен, притеснен и загубил търпение. Кашон номер едно, извика той. Посочи с пръст, след което Рита Калард записа номера в бележника, скъса листа и го сложи там, където и бе указано. Кашон номер 2. Нов лист бе мушнат на съответното място. Кашон номер 3. Минаха 20 минути. Важни документи, извика Джак. Рита бе приготвила тиксо. Сложил съм ги в 6 от по-малките. Подбутна с крак няколко наредени един върху друг кашона. Запечатай ги внимателно. 1.03. Ще ми липсваш, призна Рита. Не си спомням от кога в къщата не е царяло такова оживление. Когато си тръгнеш, този дом ще опустее. Конспираторите се върнаха при масата в кухнята, пиха силно кафе и похапнаха претоплена пица. Рита така се бе прегърбила от умора, сякаш изведнъж беше грохнала. Джок се усмихна. Сега вече се чувстваше по-добре, даже се беше по-успокоил. Облегна се назад на стола си с протегнати напред крака. Не бих казал, че това е моето амплуа. Но когато всичко свърши, може да се окаже, че вече ми е скучно да съм само лекар. Възрастната жена присви очи. Още не всичко е свършило, синко. Не и преди тези кашони да се озоват в Чикаго. Тя се облегна на масата и се изправи с мъка. Остава и това пътуване с самолета. Джок се прозя и се протегна. С него ще се справя без проблем. Никой не знае, че съм тук. 34. Петък, 8 октомври 6.37. Хенд Демарт седеше на мястото вдясно от шофьора в един черен Volkswagen Golf кабриолет в защитен цвят на паркинга за върнати коли под наем на летище Монтерей Пенинсюла. Главният терминал за пътници се намираше отвъд едно шосе с две платна, еднопосочна алея за заминаващи изход с отделни пътеки за пътници с краткосрочен и дългосрочен престой. Парцелът, където се паркираха върнатите коли, се намираше в края, близо до изхода към Олмстед. Южноафриканецът беше разположил хората си така, че никое превозно средство не можеше да бъде разтоварено незабелязано. Тази сутрин той беше облечен с дънки и сине риза на жълти раиета с къси ръкави, която едва побираше масивното му тяло. Адамовата му ябълка подскачаше гневно. Сресаните назад изрусени коси бяха в ярък контраст с Силво, който седеше до него. Силво беше с сиви шорти и тениска в нюанси, плътни като дъно на бутилка Кока-Кола. И двамата бяха с първокласни пистолети, готови да бъдат използвани всеки миг, Демарт със своя 38 калибров револвер, а Силво, с предпочитание от него Глок 17. Оръжието беше с 9 мм патронник и можеше да изстреля 5 серии в кръг на разстояние от 23 метра. Той рядко пропускаше целта в своята работа. Абаносовите му пръсти барабаниха по таблото на Фолксвагена, а очите му следяха зорко всички пешеходци и минаващи превозни средства. Другите двама от екипа, високият Вик и подребният Маки, чакаха близо до входа. Също така добре подготвени, те висяха в един откраднат джип с фалшив номер от Невада. В краката на Демарт лежеше огнеупорна торба, съдържаща няколко килограма първокласен кокаин. Планът беше прост.
Веднага щом техният обект бъдеше идентифициран, той щеше да бъде вързан в задната част на буса си и откаран до отдалечен черен път в страни от магистрала 68. Там важните документи щяха да бъдат прехвърлени, а Джак щеше да бъде накаран да смръкне от белия прах толкова, колкото според тях можеше да поеме при съответните обстоятелства. Накрая Демарт щеше да засили взетата под наем кола и с пълна скорост да я насочи към някое дърво, като скочи достатъчно рано преди удара. Идеята беше да инсценират катастрофа и за да объркат следователите, торбата с кокаин щеше да бъде оставена в краката на мъртвеца, а бусът щеше да бъде подпален. Как само обичам миризмата на гориво. Ноздрите на Силва потръпнаха, докато отвъд постройките на терминала един реактивен самолет форсираше двигателите си. Той говореше бавно, заваляйки думите с език, все едно дегустираше хубаво вино. Паркингът за върнати коли под наем беше пуст, ако не се смятаха няколкото херцентрифт и единственият Авис Крайслер с отварящи се нагоре две врати, спрян неумело наверев до една луксозна лимузина. В съседния паркинг за дългосрочен престой местата се изпълваха бързо. Пътници, бутащи колички, натоварени с багаж или само с куфърче в ръка, бързаха към сектора за заминаващи. Наскоро пристигнали пасажери, които се движеха в противоположната посока, вървяха спокойно и попиваха за ревото на ранната утрин и обещанието за настъпващ слънчев ден. Изгревът официално трябваше да настъпи в 5:55, летището беше залято от жълта светлина, а температурата се покачваше към прогнозираните за следобеда максимални 24 градуса. Предишната вечер помощникът от фирмата на Рик бе грубо измъкнат от леглото си и бе предоставил необходимата информация. Срещу 100 долара той беше потвърдил, че мъж, отговарящ на описанието на Джак, бе наел една от техните таратайки. За още 50 очка пъпчивият младеж им бе дал точната марка, модел и цвят. Даже им беше изпял за лошото пребоядисване, за изтърканите гуми и износените спирачки. Онзи човек спомена, че отивал в Pacific Grove, ама не каза точно къде. През нощта хората на Силва бяха обиколили голяма част от Pacific Grove, но после се бяха отказали. Тяхната мишена все пак трябваше да върне буса, така че щяха да го спипат тогава. Срещу още една 50-ачка помощникът беше обещал да им се обади веднага, в случай че клиентът му реши да промени плановете си. Като цяло това беше една добра нощ за младежа. Един реактивен самолет на DHL с тъмно-червен фирмен знак на опашката излетя и взе да набира височина под ъгъл 30 градуса, а изгорелите газове зад него описваха тънка диря. Демарт го проследи с поглед как се отдалечава на около миля, след което завива в източна посока, а слънчевите лъчи проблясваха, отразявайки се в стъклата на кабината. Той погледна часовника си. Беше 7:05. Правилно ли чухте часа? Силво седеше с затворени очи и отпусната назад глава, вдъхваше разсейващите се самолетни пари, а на лицето му бе изписано изражение на истинско блаженство. Самолетът оттам през Лос-Анджелис излита в 8:15. Проверката на билети и приемането на багаж приключва един час по-рано. Очите му все още бяха затворени, а ноздрите му потръпваха, докато търсеше да улови и последните следи от гориво. След като приятелчето има и голям багаж, той не може да се втурне вътре в последната минута. Успокой се, човече, ще се появи. В списъка на пътниците резервираният билет на Джак обратно до Чикаго през Лос-Анджелис беше закупен за 500 долара. 7:10. На фона на синьото небе един Боинг 757-200 на авиолинии Юнайтед се появи от камюк и бавно направи кръг над летището, преминавайки с рев над главите им. 10 минути по-късно започна да се снишава, наклони леко гигантски криле, докато правеше последен завой към пистата. Силво започна да души. Как само обичам миризмата на гориво. Затваряй си шибаната уста. Главата на Демарт пулсираше болезнено и той усети наближаващ пристъп на мигрена. Бръкна в джоба си за имигран и вдъхна дълбоко от спрея. Силво се намръщи, но мигновено източи врат, когато наблизо спря едно Митсубиши под наем. От него изскочиха мъж на средна възраст и две малки момичета, последвани от жена, също на средна възраст. Той беше висок, мършав и носеше смешна широка риза в десен на цветя. Тя беше дребна и закръглена, облечена в прекалено голям за нея анцук, и веднага започна да крещи на децата, които стояха от страната на баща си, докато той разтоварваше багажника.
Без да престават да се разправят, членовете на нещастното семейство се отправиха към терминала. 7.25. Демарт започна да се притеснява. Денят бе 8 октомври, решителна дата в календара от събития на Земдън. В 8 часа същата вечер в Чикаго Цитлинт щеше да бъде официално представен на световния пазар. Грандиозният банкет щеше да започне точно в 7 часа, щеше да продължи 60 минути, след което вниманието на всички щеше да се насочи към дребния кардиолог на име Харичан. Сателитни връзки щяха веднага да осъществят контакт между Шератън и всички подобни мероприятия от едното крайбрежие до другото. Доктор Чан щеше да открие промоцията с няколко добре заучени думи за компанията и за новия продукт. После щеше да се изкаже подобаващо за лекарството и за ползата от него за цялото човечество. До полунощ всичко щеше да приключи, оцеляването на Земдън щеше да е гарантирано, а идиличното оттегляне на южноафриканеца в Кейптаун обезпечено. И той щеше да стане много богат човек. Когато щатските долари се превърнеха в южноафрикански ранди, той можеше да живее само от лихвата години наред. Топлината на утринта напомни на Демарт за родината му. Беше време да продължи напред и да започне нов живот. Утре щеше да приключи договора си, да се сбогува и да си замине. Всичко щеше да бъде наред. Но къде е това копеле Хънт? Самолетът му излита след 50 минути. 7.35. Пистата Греъм се намираше на 3 мили от летище Монтерей Пенинсюла, в страни от магистрала 1, там, където тя се сливаше с магистрала 68, недалеч от комуналната болница. Това бе писта за любители, кръстена на Бил Греъм, пенсионирал се пилот от авиолинии Американ, който не можеше да стои далеч от небето, а не желаеше да плаща наземна такса на главния аеродром. Малкото летище беше съвсем непретенциозно, но сигурно. Насред трякра буклук и изсъхнала от жегата земя имаше една единствена макадамова писта, направена върху бетон, дълга 1500 метра и широка 30 метра с сигнални лампи от двете страни. Тясно шосе я свързваше с автомобилен паркинг, а отделна пътека за ролиране отвеждаше до малко самолетно депо. Доста по-назад, ветреещ се леко на висок стълб, се виждаше оранжев рукав. Цилиндрични резервуари, боядисани в червено на бели квадрати, бяха разположени на около 450 метра от контролната кула. Главната сграда, бяла, с идентификационни означения в избледняло синьо, беше малко по-голяма от стандартна къща. Горният етаж представляваше кула от цветно стъкло, която предоставяше неограничена видимост на 360 градуса. Беше заобиколена от телена ограда срещу нашествие на дребни животинки и имаше автоматични кречетела, които да плашат птиците. В района се влизаше през двойни врати, които се заключваха солидно. В този момент те бяха широко отворени, подпрени с два камъка, които не им позволяваха да се затворят. Тази сутрин на аеродрома имаше 4 самолета, един Piper Cherokee, 2 Cessna 172 и един Cessna 340. Освен това на края на шосето бяха паркирани 3 автомобила и единият от тях беше 84 Ford 250, бял товарен, бус. На кормилото му седеше Джак. Зад гърба му, подредени внимателно, имаше 10 кашона, до един подсилени с пластове тиксо. Част от тях бяха пригодени от кашоните, които предишната вечер запълваха целия коридор в къщата на Рита Калард, а другите бяха взети от градинския навес. Старите растения и пластмасови саксии бяха изхвърлени от тях, за да бъдат подготвени за новата им роля. От една двуместна открита кола навън изскочи слаб мъж с бронзов загар и с кожено авиаторско яке. На левия му ревер имаше малка сребърна пилотска значка. Той се пресегна и сграбчи протегнатата ръка на Джак. Здравейте, аз съм Джак Хънт. Благодаря ви за помощта. Пат Магуайър. Госпожа Калард ми каза много хубави думи за вас. На вид Магуайър беше около 40 годишен, с гъсти мустаци и редееща коса. Мелодичен глас, луничаво лице, широка усмивка и любопитни тъмни очи. На ръст беше почти колкото новия си партньор, някъде към 1,86 м. Под якето си имаше разкопчана на врата дънкова риза, а надолу – черни кадифени панталони. Носеше издут брезентов пилотски чувал с емблема, изобразяваща шапка с крила, штампована на капака. Беше препълнен с книжа. Преди да натоварим, трябва да пусна факс с маршрута на полета. Искате ли да дойдете с мен? Двамата тръгнаха рамо до рамо, като разговаряха непринудено.
Магуайър беше силно един от най-възрастните приятели на Рита Калард и щатен пилот към въздушни линии Юнайтед. Освен това притежаваше половин дял от една Cessna 340 и понякога в почивните си дни припечелваше по-малко странично, за да си помага за поддръжката на самолета. Беше повикан по телефона предната нощ и беше прекарал 20 минути в слушане, докато приятелката на баща му излагаше в най-общи линии затруднението си. Без да се впуска в подробности, Рита му бе обяснила, че един неин скъп гост трябва спешно да превози някакъв багаж до Чикаго. А защо не с куриерските компании FedEx или UPS, попита той не без основание. Отговорът не му стана много ясен, но в хода на разговора Магуайър разбра, че му се отваря възможност за единствен полет да спечели над 5000 долара, които щяха да му свършат чудесна работа за гориво, някои части и обща поддръжка. А и той си падаше по едно момиче, което работеше на О'Хейр. Можеше да се получи интересно пътуване. Чакалнята на терминала беше около 5 квадратни метра, с нисък таван, билярдна маса, телевизор и мишена за стрелички. Близкото крайбрежие се славеше с летните си мъгли и пластмасовите столове бяха струпани около едно разхвърлено дървено бюро, върху което лежаха останките от предишни часове, загубени в очакване на по-ясно време. Кутийки от Кока-Кола, опаковки от закуски и празни цигарени кутии лежаха там, където ги бяха захвърлили. Наличната техника се изчерпваше с единствена факс машина в ъгъла. Този ден контролната кула се обслужваше от нещатен член на авиоклуба и Магуайър се свърза с него по интеркома, уведомявайки го за своя предполагаем час на излитане. Ще имаме нужда от 3 междинни кацания за презареждане. Той погледна картата. Може би Лас Вегас, върху картата на Северна Америка беше поставена линия, после Денвър. Още по-внимателно оглеждане. И преди последния преход, най-вероятно Де Мойн, Айова. 7:48, Демарк започна видимо да губи самообладание. Той оглеждаше трескаво паркинга за коли под наем и другия за продължителен престой с надеждата да зърне някъде белия товарен форт. Всяка кола, джип или кабриолет, които спираха наоколо, бяха измервани с зъл поглед. Много от хората, които пристигаха с тях, извръщаха очи, смутени от натрапчивия оглед. Дори до скорошната увереност на Силво взе бързо да се изпарява. Той беше източил врат на задната седалка и се взираше в далечината. Беше оставил на пода своя Глок 17 и толкова се беше изнервил, че нямаше търпение да го използва. Непрекъснато пристигаха и заминаваха автомобили, но нищо, което да отговаряше на описанието и номера на наетата от Джак Кола. 7:52. Здрасти, казвам се Джак Хънт и вчера наех един бял товарен форт. Във фирмата на Риг за отдаване на коли под наем пъпчив кото едва не изтърва слушалката. Помня. Мислех, че вече сте я оставили на летището. Джак си помисли, че в гласа на момчето звучи необичайна възбуда. Може би се е изненадал. Наложи ми се да променя плановете си. Не може, господин Хънт. Почти умоляващо. Трябва да оставите форда на паркинга за наети коли. Съжалявам, ще мушна ключовете и една 100-доларова банкнота под предната седалка. Извинявам се за неудобството и знам, че Рик ще се ядоса, но нищо повече не мога да направя. В последната минута изникнаха непредвидени обстоятелства. Момчето почти виеше в слушалката. Ама не можете да направите това, просто не можете. Току-що го направих, отвърна рязко Джак. Сега искаш ли да разбереш къде съм? Ще имаш нужда от указания. Чакайте, чакайте малко, мамка му. Само да си взема нещо за писане. 7:55. Въпросната Cessna 340 беше с два мотора, боядисана в синьо и с около 1/10 от размера на нормален търговски реактивен самолет. Капацитетът му позволяваше пилот, втори пилот и най-много 4 пътници, които влизаха през малка прибираща се врата в средата на тялото. В предната част и под двете крила беше изписан регистрационният му номер N-125. Ако не се смятаха няколкото резки и вдлъбнатини по бронята, машината си беше в безупречно състояние. Докато обикаляше самолета, извършвайки обичайната проверка преди полет, главата на Пат Магуайър стигаше до долния ръб на прозорците на пилотската кабина. Той подритна гумите и погледна грайферите им. Отвори резервуарите, за да отстрани кондензираната влага и измери нивото на маслото с измервателна пръчка. Накрая доволен, че всичко е в добро състояние, Пат насочи вниманието си към скъпоценния товар на Джак Хънт.
Слънцето вече хвърляше дълги сенки по земята и температурата се беше покачила до 18 градуса. Започваше да става влажно. По един в дъното на крилата, преценяваше той как най-добре да разпредели товара, и още два на носа. Останалите ще се съберат вътре без проблем. Джак започна да пренася кашоните. Чувстваше се добре. По-рано същата сутрин, докато спеше неспокойно на едно свободно легло в къщата на Кента на Веню 1104, Рита Калард беше изпрала, изсушила и изгладила дрехите му. Тениската, дънките и чорапите отново бяха придобили приличен вид. После го беше накарала да си вземе душ и да се избръсне, докато тя приготви набързо някаква закуска. Бърз телефонен разговор до Чикаго Лон беше потвърдил, че Бет и Дани са добре. Джак не намери сили да признае, че беше похарчил парите за билети до Сидни на всички, тези обяснения щяха да бъдат направени по-късно. Но Хелън му беше съобщила нещо интересно. Харичан беше огласил амбициозните си намерения да предостави подкрепата си за промоцията на Циклинт същата вечер точно в 8 часа след пищен банкет в главната зала на хотел Чикаго Шератън и Тауърс. 7.57. Хенд де Март едва сдържаше гнева си. Момчето от фирмата за коли под наем току-що се беше обадило и му беше изпяло за новите планове на Джак. Даже му беше продиктувало указанията за пътя, така, както ги беше записало. Силво запали Фолксвагена, форсира мотора, колата шумно напусна паркинга и пое по главния път навън от района на летището. Следвайки го плътно в откраднатия джип, Вики Маки се бяха втренчили мрачно напред. Възнагражденията бяха застрашени. 8.13. Изчакайте тук да затворя резервуарите. Джак се разходи около малкото самолетно депо, заслони очи срещу силното слънце. На север няколко пухкави облачета се носеха лениво на фона на ясно синьото небе. Иначе небето беше чисто, ако не се смятаха пристигащите и заминаващи самолети на главното летище, което се намираше на около 5 км в източна посока. Значи Харичан има дейно участие в цялата тази история, точно както подозирах, помисли си той. Внезапно Джак хвърли поглед през рамо. На около километър по магистралата свиреха клаксони. Присви очи и успя да различи някой, който се беше надвесил от вратата и явно се взираше в неговата посока. Който и да беше, миг по-късно изчезна от полезрението му. Бет и Дани са в безопасност, това е успокоително. Никой не е разбрал къде се крием. Джак изчисли на ум финансовото си състояние. Беше почти на нулата, след като 5 000 долара за чартерния полет бяха глътнали последните му резерви. Дори и да стане твърде опасно, вече никой от нас не може да избяга. Той преброи мръсните банкноти, натикани в джобовете му. 122 долара плюс малко дребни, това беше сумата, на която възлизаха всичките му светски благини. Датчикът на ръчния му часовник внезапно привлече погледа му. Петък, 8 октомври, денят, в който двамата с Бет трябваше да бъдат въведени във владение на своята къща в Уилмет. Аз съм тук, закотвен в Калифорния, вместо да съм в офиса на Хърп Лайнбърг за подписване на последни документи и за ключовете. Боже господи, каква дивотия! 8.20. По изчисление на Демар те бяха на по-малко от 15 минути от летището. Часът на върхово натоварване на движението предполагаше плътно подредени една след друга коли и гневни изблици, Фолксвагенът сменяше платната и така криволичеше по магистрала едно, че много шофьори трябваше да ударят спирачки и да свият в страни, за да избегнат сблъсъка. На шофьорите не им оставаше друго, освен да размахват гневно юмруци и да натискат клаксоните. 8.25. Диспетчер, тук ноември 125 Чарли Джулиет. Моля за коридор за излитане. Магуайър седеше в лявата част на пилотската кабина с слушалки на ушите. С едната си ръка бе хванал штурвала, а с другата лоста за гъста до дясното си коляно. Пространството отпред беше толкова тясно, че едва имаше място за краката. Кабината притежаваше доста поизтъркани високи кожени седалки и предно стъкло с формата на око на стършел. На таблото имаше няколко реда уреди за атмосферното налягане и температурата, висотомер, индикатори за гориво и масло, транспондер, както и магнитен компас. Следваха циферблати, ключове, лампички и бутони, непонятни за Джак, който седеше до пат и чуваше разменените сред пукане и пръщене реплики в собствените си слушалки. За няколко минути тук ще стане неприятно топло, предупреди Магуайър, докато проверяваше налягането в кабината.
За част от секундата се смръщи и после на лицето му се изписа облекчение, когато показателите на съответния циферблат се нормализираха. След като двигателите поработят известно време, ще се разхлади. На малкото летище цареше покой, две коли и един бус бяха замръзнали край безжизнената главна постройка, както и още няколко малки самолета, които стояха безмълвни по местата си. През стъклото на контролната кула се виждаше как вътре се движи неясна фигура. Ноември 1, 2, 5, Чарли Джулиет, свободен си да потегляш при готовност. Писта открита, QNH 1, 0, 3, 0, западен вятър с скорост 10 възела, ЦАФ окей. Магуайър потвърди. Разбрано, 1, 0, 3, 0, Чарли Джулиет. Двигателите бяха включени и заработиха, първо лявата перка, която се завъртя бавно и после постепенно набра скорост, след това и дясната. Главата на пилота се движеше постоянно, докато проверяваше всичко в полезрението си. Последва лек тласък и самолетът бавно потегли напред. 8.30. Демарки силово стигнаха до вратата в телената ограда, заобикаляща летището. Колелата на колата им се въртяха бясно и мятаха прах и мръсотия във всички посоки. Зад тях помощниците им криволичеха джипа, извивайки ту на една страна, ту на друга, за да избегнат пушилката пред себе си. Намираха се на по-малко от 1000 метра от чесната. 8.31. Магуайър правеше последна проверка на уредите преди излитане. Той пусна двигателите на 1700 оборота в минута, така че витлата вече бръмчаха ритмично и в синхрон. После провери уредите, всичко беше в изправност. Готов ли си? Джак хвърли бърз поглед зад гърба си. Там на пода, пристегнати с мрежа, лежаха ред облепени стиксо кашони и торбата на Спенсър. Самият им вид го изпълни с чувство на облекчение. Да, готов съм. 8.32. Голфът закова рязко пред малката постройка край пистата и Демартис скочи навън. Веднага забеляза белия товарен Форд. Беше точно такъв, какъвто го бе описал помощникът от фирмата за коли под найем. И номерът беше същият. Той отвори рязко предната врата и влетя вътре. 10 секунди по-късно се показа отново. Заминал е. Вътре няма нищо. Джипът, който се движеше след него, го подмина и спря на верев. Вътре Вики Мак и псуваха здраво. Южноафриканецът сложи ръка на предния капак на Форда. Беше топъл. Той се огледа. 8.33. Диспетчер, тук ноември, 1, 2, 5, Чарли Джулиет. Давай, Чарли Джулиет. Излитане след 2 минути. Разбрано. 8.34. Демарт чу моторите на чесната още преди да види самолета. Беше в най-отдалечения край на пистата, обгърнат от лека мърня. Но той знаеше, че Джак Хънт е вътре заедно с документите на Земдън и неговото бъдеще. Скочи в голфа и грабна револвера си. Там са. Силво натисна педала на гъста и колата полетя напред с бясна скорост. 8.35. Пат Магуайър беше видял двете коли още докато се носеха по черния път и минаха през вратата при оградата. Те вдигаха такъв облак прах, че беше невъзможно да останат незабелязани. С периферното си зрение той следеше как те все повече се приближаваха. Които и да са и каквото и да искат, тия със сигурност не са членове на нашия авиоклуб, каза си той. Когато видя, че Фолксвагенът зави и се насочи към отсрещния край на пистата, следван плътно от джипа, той реши да поеме инициативата и да се обади на наземния контрол. Диспетчер, тук ноември 1-2-5, Чарли Джулиет. Имаме незаконно нахлуване. Последва моментно забавяне и после силно пръщене. Разбрахте, ноември 1-2-5, Чарли Джулиет. Предлагам да преустановиш излитането. Повтарям, преустанови излитането. Джак слушаше размяната на реплики с растящ ужас. През предното стъкло видя колите, които точно излизаха на пистата. Глупак, пълен глупак, те са те проследили. Затова помощникът на Рик звучеше толкова възбудено. Чакали са те на летището. Сигурно знаят всичко. Сърцето му блъскаше така, че той имаше чувството, че гръдният му кош всеки момент ще се пръсне. Устата му пресъхна, ръцете му трепереха. Беше попаднал в капан. Магуайър стисна здраво штурвала, после бавно натисна лоста, който осигури приток на гориво в двигателите. Ревът на моторите изпълни пилотската кабина и чесната пое напред, като бързо набра скорост. Пукане, пръщене. Диспетчер, тук ноември 1-2-5, Чарли Джулиет.
Не се приема, излитаме. 8.36. Силво шофираше, а Демарт се опитваше да запази равновесие, полуизправен на седелката. Опря колене в таблото, стисна с две ръце 38 калибровия си револвер, насочи го напред и се прицели колкото можеше по-добре. После бързо изстреля два патрона един след друг. 8.37. Двигателите на Чесната работеха на пълна мощност и самолетът се носеше напред с максимална скорост. Корпусът се тресеше, крилата подскачаха от вибрациите. Вътре в пилотската кабина Джак усещаше как тялото му трепери. Той хвърли поглед наляво и видя, че Магуайър е пребледнял, оголил зъби в гримаса на напрегната концентрация. В слушалките продължаваше да пука и да пръщи. Пат, за Бога, тръгвай! Професионалният жаргон при излитане беше зарязан и мъжът от контролната кула буквално крещеше. Той ще те оцели, излитай! Фолксвагенът беше на не повече от 6 метра пред тях и Джак съвсем ясно виждаше Хенд Демарт, който се мъчеше да се задържи прав, събрал две ръце пред себе си. Внезапно мярна проблясване на стомана и инстинктивно приведе глава. Ревът на моторите се усили до крайен предел и Магуайър постепенно издърпа назад штурвала. Дръжте се! Извика той на фона на оглушителния вой. Чесната се издигна рязко и Джак се усети прикован към облегалката. Започна да му се гади и в устата му нахлу вкус на повърнато. За секунда затвори очи и после светът внезапно потъна в синя мъгла. Колесникът се размина на сантиметри с Демарт, който се опита да се извърти и в същото време да стреля, но политна назад и се стовари на задната седалка. Магуайър продължи рязкото издигане, без да отпуска ръчната газ или штурвала преди висотомерът му да покаже 300 метра. После внимателно постави машината в хоризонтално положение и зави надясно, поемайки курс към Лас-Вегас. Диспетчер, тук ноември 1-2-5 Чарли Джулиет. Движим се според плана на полета. Можеш да се обадиш на 9-1-1 и да помолиш полицията към летището да видят какво е това враждебно нахлуване. Близо 10 секунди липсваше отговор и после. Разбрано, ноември 1-2-5 Чарли Джулиет. Нашите гости в момента си тръгват. Магуайър зави отново, така че лявото крило се наклони под ъгъл 45 градуса. Долу виждаше дребни коли, които се носеха по тесни шосета, миниатюрни къщи и изсъхнала земя. А на запад прашна дира след два автомобила, които с висока скорост се отдалечаваха от малкото летище. Той подравни Чесната към линията на хоризонта и насочи носа в източна посока. Провери многобройните уреди, след което се обърна към Джак. На лицето му нямаше и сянка от усмивка, облегчение или тържество. За сърдечен лекар сте доста странна компания, със сигурност, отбеляза той. 35. В Чикаго Дани си играеше на улицата, на 30-на метра от убежището им в къщата на семейство Брадли. Майка му вървеше малко пред него. Бет не можеше да се храни нормално, тъй като непрестанно и се гадеше. От липса на храна и движение и от непрестанна тревога тя линееше с часове, а емоционалните и физическите й резерви бяха стигнали своя краен предел. Чертите й бяха изострени от отслабването, под очите й имаше тъмни сенки. Русите й коси бяха влажни и безжизнени. За разлика от нея нейният 8-годишен тъмнокос син преливаше от енергия и желание за внимание, без да може да разбере защо трябваше непрекъснато да стои затворен, след като имаше възможност да тича навън. Когато мърморенето му стана непоносимо, Бет отстъпи и двамата обиколиха карето, като Дани спринтираше, хвърляше се напред, скачаше и дриблираше наоколо. Играеше си някакви свои измислени игри, в които си представяше, че е в националния отбор на Америка, който участва в шампионата за световната купа по футбол. Той самият беше централен нападател и до края на мача оставаха само няколко минути. Беше брилянтен голмайстор, но с травма на крака. Топката му беше подадена дълбоко от защитата и той я пое въпреки болката. Излъга двама от противниковите играчи в средата на терена и после продължи с дрибъл по край централния защитник. Оставаше му само вратаря в случая един уличен пожарен кран и Дани мислено вдигна поглед, за да види как часовникът на стадиона зловещо приближава към края на второто полувреме. Само секунди преди финалната свирка той нанесе мощен удар, който уцели гредата от вътрешната страна, разтърси вратата и причини смут на терена. Топката беше ли преминала голинията, или не? Всички погледи се обърнаха към един гигантски екран, на който вървеше забавеното повторение на атаката. Гол! Игрището бе залято от радостни възгласи.
Съотборниците на момчето се втурнаха да го поздравяват. Удивителният слалом и изстрел на Дани бяха спасили отбора му в последния момент. Нямаше съмнение, че щеше да отбележи още един в продължението. И той продължи, като понякога нарочно губеше топката, за да бави играта. Шосето беше мокро, духаше студен и пронизващ вятър, поради който температурите паднаха до 2 градуса. Хората се гушеха в дълги пълта и топли якета и се движеха забързани към крайната цел, която щеше да им предложи подслон в неприятното време. Само най-запалените привърженици на бягането за здраве и онези, които не бяха много вред, изпитваха удоволствие, че са навън в този ден. Разноцветните едноетажни къщи от тухла и дърво в Чикаго Лон в преобладаващата си част бяха опустели, родителите отдавна бяха отишли на работа, а децата на детска градина или на училище. Колите, които обикновено паркираха до бордюра, бяха заминали и сега там беше останал само един товарен бус с логото на някаква компания за водопроводни услуги и плъзгащи се странични врати. Зад вулана нямаше шофьор. По небето се носеха сиви, натежали от дъжд облаци и през известни периоди рукваше проливен дъжд. Внезапни пове и студен вятър събираха падналите листа и ги смесваха с буклука, от което се получаваше миниатюрно торнадо. Дани, стой наблизо. Бет се опитваше да не изостава от своя палав син, но неговата енергия далеч надхвърляше нейните оскъдни резерви. Бдителността й намаляваше паралелно с силите и тя вече не се отнасяше с тревожно подозрение към всяко странно лице или превозно средство. Беше твърде изтощена и всичко започваше да й се струва някак досадно. Джак скоро щеше да си дойде. Моля те, Господи, нека този кошмар да свърши. Давай, мамо. Не изоставай. Бам. Топката се отплесна от една ограда и отиде към шосето. Дани се втурна след нея. Въпреки студа и влажното време той беше облечен съвсем леко, сине риска, шорти и маратонки. Зад него майка му се мъчеше да го следва плътно. Тя също не бе подготвена за сурово време и беше по дънки и взета на заем карирана риза под също така взет на заем лек, вълнен пуловер. Хелън дори и беше предложила чифт спортни обувки, които Бет бе приела с благодарност, макар че и бяха малко тесни и стискаха на пръстите. Този път топката отхвръкна високо и тупна на капака на черния бус с фирмения знак и плъзгащите се врати. Ей, момче, да знаеш къде живеят семейство Дженкс. 2 часа и 40 минути след излитането от Монтерей Пат Магуайър насочи своята чесна към международното летище Маккарън в Кларк Каунти, Лас Вегас. Той се снишаваше и извиваше, докато пред него се оказа писта 1L19R. Тя беше добре осветена и централните сигнални светлини му служеха за ориентир, докато извърши леко и безупречно кацане. От диспетчерската кула го насочиха към малко самолетно депо, където ги очакваше една цистерна, малък камион с гориво Авгаз. В жегата на този разположен насред пустинята град Джак Хънт, плувнал в пот, едва успяваше да потисне тревогата си. През време на полета той беше решил, че Земдън са го проследили до Монтерей с надеждата да пипнат и него, и документите. Провалът им предполагаше, че те не знаеха къде живее Рита Калард. Това обаче не се отнасяше за скривалището на Бет и Дани. Докато Магуайър проверяваше уредите си и штранговете за горивото, Джак изтича до някакво малко заведение наблизо, откри до него телефонен автомат и пусна няколко монети. Никой не вдигна телефона в къщата в Чикаго Лон. Той изчака 5 позвънявания и чак тогава затвори. После секретарката на Хърп Лайнбърг го уведоми, че адвокатът си е тръгнал от офиса, но че тя ще се опита да го открие и да му предаде съобщението на Джак. Накрая набра номера на Рита Калард. Къде се намираш, синко? Вече ми липсваш. При звука на гласа и Джак усети, че го залива облегчение и той възкликна радостно. Лас Вегас. Стой далеч от автоматите. Единственият път, в който отидох там, загубих $200, докато дърпах тези проклети ръчки. Скоро тя загуби чувството си за хумор, когато Джак разказа за инцидента на летището. Махни се от къщата за няколко дни, докато оправя нещата, предупреди я Джак. Иди при приятели или дори на хотел. Само да не си там. 20 минути по-късно чесната с рев се понесе по пистата. Резервуарите бяха отново пълни с гориво, нивата на маслото сочеха горната граница. В най-жешкото слънце, което Джак беше виждал, самолетът плавно се издигна във въздуха. Набраха скорост и завиха на северо-исток в посока към скалистите планини. Знаете ли го той за ирландския пилот Камикадзе?
Магуайър се опитваше да поразсее своя пасажер. Между Монтера и Лас-Вегас Джок му беше разказал най-общо драмата, в която пилотът изведнъж се бе оказал участник. Както и двамата се съгласиха, нямаше какво повече да се направи за разрешаване на настоящото положение, преди товарът да бъде откаран на безопасно място. Приятелчето изпълнило 5 успешни мисии. Джок се опита да се засмее, но вече не му беше до смях. Къде са жена ми и детето ми? 36. Летяха с скорост от 150 възела и с попътен вятър, в резултат на който на практика се движеха с 170 възела на земна скорост. Магуайър държеше чесната на минимална безопасна височина от 600 метра. Това му позволяваше да лети достатъчно ниско и в значителна степен затрудняваше всякакви враждебни опити за проследяване на самолета. Което означаваше, че неговите умения на пилот придобиваха първостепенна важност, тъй като вече не можеше да използва компютъра, който да го направлява. Що се отнася до навигацията, курсът им се проверяваше от една глобална позиционираща система. Джок се опитваше да убива времето, като следеше съпроводените спукане и пръщене разговори между екипажите на други самолети, но пилотската кабина му се струваше прекалено тясна и пораждаща клаустрофобия, тъй като позволяваше само най-пестеливи движения. В един момент се промъкна с усилие между двете предни седалки, за да провери отново своя скъпоценен товар, но тялото на самолета не предоставяше достатъчно място дори да се протегне. Трябваше да пропълзи свитна 2 до задната част, където притегна предпазната мрежа и след това се добра обратно до мястото си отпред. Разхлади се на освежителната струя на климатика, истинско облегчение след непоносимия задух на Лас-Вегас. Когато наближиха скалистите планини, навлязоха в зона на гъста облачност и Магуайър се издигна, за си осигури по-добра видимост. През процепите на бялата пелена под тях двамата виждаха покрити с сняг върхове и ледени долини. Това бе единственото развлечение за изтерзаното съзнание на Джок. Кацнаха в Денвър с гориво в резервуарите, което можеше да им стигне за по-малко от 30 минути. Летището кипеше от живот, самолети Боинг 474, Airbus 300 и 320 и DC-10 запълваха до краен предел депото за пътнически превоз. United, Virgin, American, Continental и Northwest. Повечето големи играчи в авиацията имаха машини, които кацаха и излитаха почти всяка секунда. Претъпкани с пътници автобуси бързаха от терминала към самолетите, докато по страничните ръкави действаха службите по поддръжката, движеха се цистерни с гориво и коли на охраната. Магуайър приземи чесната между 2 Learjet-а и 1 Hawker Siddeley. Малко по-късно двамата бяха посрещнати от колата на наземните служби. Духаше леден вятър, от който дъхът на Джак буквално секна, докато тичаше по асфалтовата настилка на летището. Небето на Колорадо бе задънено от облаци, а пистите и свързващите шосета бяха мокри от наскоро спрелия проливен дъжд. Времето за тениска бе останало далече назад, тъй като силните северни ветрове бяха свалили температурите под 10 градуса и скоро Джак бе отново с пуловер, плътни дънки, дебели чорапи и високи обувки. Има проблем с кислородното налягане. Магуайър бе извършил проверката на уредите след поредния преход. Той също беше принуден да се преоблече в по-дебели дрехи, използвайки резервен комплект, сложен под седалката му в пилотската кабина, термофланелка под дебело вълнено поло и втори чифт панталони. Мога да осигуря инженер, който да го погледне, но вероятно ще ни се наложи да се задържим тук час, час и нещо, докато отстраним проблема. Обичайната му широка усмивка изчезна, тъмните му очи сега бяха изпълнени с тревога. Неговият партньор бе видимо притеснен. Защо не отидете да изпиете едно кафе, аз ще се опитам да оправя нещата максимално бързо? Джок прие предложението и се отправи незабавно към най-близката телефонна кабина. Отново никакъв отговор от Чикаго Лон, макар че този път опита 10-на пъти. Къде сте? Секретарката на Хърп Лайнбърг все още не беше открила своя шеф, но бе оставила за него съобщения из целия град. После и тя му сервира нов проблем. Адвокатът, действащ от името на собствениците, продаващи къщата в Уилмет, се обаждал през час. Смята ли Джак да финализира сделката и да влезе във владение на собствеността? Клиентите му искали бърз отговор. Както всички останали в града, и те били запознати с личната трагедия на доктора, но тъй като държали на спешно разрешаване на въпроса, това не било техен проблем. Купувал ли или се отказвал? Купуваме.
Отсече гневно Джак. Парите ще бъдат преведени в понеделник. Той блафираше, но чувстваше, че трябва да отговори нещо положително и категорично. Кажете му, че щом приключим, искам ключовете веднага. Джак тръшна слушалката и бързо набра номера на Рита Калард. Никакъв отговор. Това поне беше някакво успокоение. Точно се канеше да си тръгва, когато внезапно му хрумна една идея. 4 минути по-късно и след въпрос към централата, показалецът му отново натискаше бутоните с цифрите. Хотел Чикаго Шератън и Тауърс, на телефона и Мелани. Това бе гласец с вкус на захарин. С какво мога да ви услужа? Джак пое дълбоко въздух. Здравейте, мога ли да говоря с някой от висшестоящите представители на Земдън? Един момент, ако обичате. Свързаха го с някакво момиче на име Лора. Здравейте, казвам се. Той се озърна и забеляза една реклама на хотел Стакис, доктор Джордж Стакис. Надявах се да пристигна за официалното откриване до вечера, но може и да закъснея. Медицински кореспондент съм на American Health и възнамерявам да направя представяне на вашия продукт в следващия ни брой. American Health беше национално списание, което предлагаше на читателите си информация за най-новите достижения в областта на медицината. Беше популярно издание, излизащо в огромен тираж и по тази причина се радваше на подчертаното внимание на най-различни фармацевтични и хранителни компании, които бяха наясно, че една единствена страница с данни, разпространена в такъв мащаб, със сигурност щеше да издигне престижа на всеки продукт или фирма. Обаждане от страна на техен човек в повечето случаи трябваше да се счита от първостепенна важност. Дали аз не мога да ви помогна? Предложи Лора. Говореше с лек южняшки акцент. Почти целият ни персонал е зает в момента. Но аз мога да ви пратя по факса всичко, което ви е необходимо като документация. Джак бързо прецени, че момичето стои твърде ниско в йерархията на компанията. Не, в този план имам всичко, което ми трябва, излъга той, като обгърна с длан долната част на слушалката, тъй като в момента по високоговорителя съобщаваха за излитането на поредния самолет. Какво ще кажете за по-подробна информация относно ръководството на компанията? Директори, членове на управителния съвет. Озърна се. Терминалът гъмжеше от пътници, които се редяха на опашка за проверка на документите, мъкнеха тежки куфари или просто седяха, отекчени до смърт, по пластмасовите седалки. Поставени наоколо кошчета за буклук преливаха от опаковки на закуски и напитки. Хората гледаха мониторите за подробности около полетите или събрани на групи роптаеха и се оплакваха от това и онова. Съобщенията за закъсняващи или отложени полети допринасяха за общата врява. Освен няколкото дечица, които се гонеха по виещите се пътеки, никой не изглеждаше особено щастлив. Бих могла да се опитам да открия нашия директор за Северна Америка, предложи Лора. В гласа й звучеше явно старание да бъде полезна. А, не, обзалагам се, че те всички са ангажирани по организацията на програмата. Така е. Да не говорим, че шефът от Цюрих ни диша във врата. Да, разбирам ви напълно, но кой по-точно е той? Джак нарочно формулира така въпроса си, все едно познаваше всички в седалището в Швейцария по малко име. Доктор Герт Крозер, отвърна Лора. Той броди по ко. Линията прекъсна. Джак беше затворил. Крозер. От самото име кръвта му се смрази. Повечето документи, които беше прегледал предната вечер, бяха кореспонденция с един и същи човек, Хелмут Крозер. Беше изключено да е просто съвпадение на фамилиите. Той беше прочел всяко от тях, обикновено писано на ръка върху скъпа хартия и адрес в горната част на листа, отпечатен с позлатени букви. Герт Крозер, Хелмут Крозер. Двама души, вероятно от различни поколения, работещи за една и съща швейцарска фармацевтична компания. Няма грешка, трябва да са роднини, най-вероятно баща и син. И като имаше предвид какво беше научил за Хелмут Крозер, Джак бе обзет от лошо предчувствие. Той се взря през прозорците на терминала, които гледаха към пистите. Навън се разразяваше нова буря. Служителите, работещи навън, бързо наизвадиха чадъри и дъждобрани. Движеха се внимателно, избягвайки пръските от преминаващите камиони. Хайде, пат, време е да тръгваме. В Чикаго Герт Крозер наблюдаваше ручейчетата дъжд, които се плъзгаха по панорамния прозорец на неговия луксозен апартамент на последния етаж.
Преди известно време той си беше наметнал едно пълто, беше отворил стъклената врата, която водеше към малкия балкон и беше излязъл навън на студа. Проливният дъжд, примесен с град, който се беше вихрил цял ден над града, временно беше спрял и той прекара близо час, наблюдавайки с наслада движението по реката, в по-голямата си част от закрити туристически лодки, които предлагаха изглед към крайбрежната архитектура. Спусна се по една тясна метална стълба до равнището на улицата и огледа от разстояние залата, в която щеше да се състои официалното представене. Накрая удовлетворен се върна по същия нестабилен и обиколен път, въодушевен от задъханата трескавост на своята посветена на корпорацията активност. После седна на своя кожен стол с висока облегалка зад махагоновото бюро с форма на подкова и потъна в размисъл. Подпрял брадичка на изпънатите си пръсти, той се въртеше леко от една страна на друга. За пореден път премисли току-що получената информация. Пипнахме жената на доктор Хънт и детето му, но не и самия доктор Хънт. Пак ми избяга, което е много неприятно. Той прочете внимателно текста на последния телефонен разговор между Джок и Бет. Разбрах всичко, Бет. Всичко е тук. Тези документи са истински динамит. Излязат ли на бял свят, медицинската общност ще бъде скандализирана. Вече знам какво е ставало през всичките тези месеци. Карлота Дрънкър не е загинала при пътна злополука, тя е жертва на убийство. И аз знам кой го е извършил. Така ли, доктор Хънт? Колко жалко. За вас. Същия следобед, в 17.30 местно време, Хенд Демард вече се бе върнал в Чикаго. И беше бесен. Джок Хънт го беше надхитрил, беше го направил на глупак пред собствения му, събран толкова старателно екип и после за малко не го беше пречукал с колесника на оная проклета Чесна 340. В Монтерей южноафриканецът се бе наслаждавал на мисълта, че най-накрая ще очисти доктора, даже си бе представил как точно ще го направи и си съчиняваше думите, които щеше да каже накрая, време е да свършваме. Ти беше добър противник. Даже ме постресна един-два пъти. Но сега вече няма измъкване. После щеше да подкара Форда към някое яко дърво жако вързан здраво на предната седалка до шофьора. На 20-на метра преди сблъсъка щеше да сложи един по-голям камък върху педала на гъста и щеше да скочи. Тряс. Челен удар при максимална скорост. После щеше да махне камъка и да премести безжизненото тяло зад вулана. Кокаинът щеше да бъде оставен под таблото, а резервоарът подпален. И спринт колкото се може по-далече от колата. Само че планът се беше провалил. Хънт си беше здрав и читав някъде в небето с мрачните тайни на земда ни представляваше още по-голяма заплаха от преди. Но в момента Демард държеше в ръцете си жена му и момчето му. Да видим сега кое е по-важно за ирландеца, живота на семейството му или тъпите му изпълнения. За южноафриканеца това не беше от значение. Той вече пътуваше към ефтиния мотел в Саутсайд, където държаха Бет и Дани. Възнамеряваше да доведе до край онова, което бе останало да се свърши. 37. Чикагското полево летище Мерилка. Мейкс беше разположено малко в страни от езерото Мичиган и почти непосредствено до планетариум Адлер в посока юг. Притежаваше единствената визуална писта 18/36, която беше дълга 1220 метра и широка 45 метра. Цялата повърхност на летището беше асфалтирана, с три пътеки за ролиране до три терминални рампи. На южната имаше 4 площадки за хеликоптери и място за 100 самолета. В 18.15 вечерта в петък, 8 октомври, чесната на Пат Магуайър приближаваше пистата от към северозапад. Куполът на планетариума се падаше отдолу и вляво от полезрението му, но бе отчасти закрит от гъсти облаци. Вдясно светлините на града блещукаха в падащия сграч и лъчите на прожекторите по покривите на небостъргачите проблясваха предупредително към минаващите самолети. Отпред се простираше крайната цел и пистата за кацане. От 600 метра височина мократа ивица изглеждаше особено примамлива след продължителното и напрегнато пътуване от Монтерей. Отстраняването на проблема с кислородното налягане на самолета в Денвър бе отнело по-малко от час. След това последва спиране за зареждане в Демойн, Айова, където авиация Елиът с добра организация сведе престоя до минимум. В рамките на 20 минути резервуарите бяха напълнени, сметките платени и двигателите включени отново. Но в източна посока времето все повече се влошаваше и забавяше придвижването.
Между крайбрежната ивица на града и летището имаше изкуствено пристанище, където върху вълните се полюшваха туристически лодки. От към езерото духаше силен вятър, който набраздяваше водната повърхност и караше чесната да се люлее и тресе. Магуайър държеше здраво штурвала и поддържаше връзка с своя диспетчер от наземния контрол. Силните пристъпи на вятър и градушката бяха разстроили напълно графика на кацанията на чикагското летище. Диспетчер, тук ноември 1-2-5, Чарли Джулиет. Моля разрешение за кацане. Последва пукане, кратка пауза и диспетчерът отговори. Разбрано, ноември 1-2-5, Чарли Джулиет. Няма местен трафик, вятърът е западен, с скорост от 20 до 30 възела. Пристъпвай към кацане. Чесната първо се насочи в южна посока, за да прехвърли пистата, след това зави наляво, после отново наляво, докато накрая се изравни с писта 36. Силен дъжд от към езерото замъгляваше въздушното пространство и чистачките върху предното стъкло се бореха яростно да подсигурят необходимата за пилотската кабина видимост. Напред Джак едва различаваше светлината от силните сигнални лампи, очертаващи асфалтовата лента. Диспетчер, тук ноември 1-2-5, Чарли Джулиет, пристъпвам към кацане. Ново пръщене в слушалките. Разбрано, ноември 1-2-5, Чарли Джулиет. Можеш да кацаш. Сила на вятъра в момента 40 възела. Чесната внезапно се затресе и заклати, а после се наклони силно вляво. Джак усети силен тласък в страни и само предпазният колан му попречи да не връхлети върху командното табло. Погледна към Магуайър и видя, че той се е втренчил в дъждовната пелена пред себе си и стиска штурвала толкова силно, че кокълчетата му бяха побелели. Диспетчер, тук ноември 1-2-5, Чарли Джулиет, попаднах в силни напречни ветрове и ще се издигна. Ревът на моторите внезапно се засили и чесната отново пое нагоре. Джак загуби от поглед потъналите в светлини небостъргачи в центъра на града, които се падаха вляво от него, а скоро след това самолетът отново закръжи над езерото. Сега вече се различаваха само светлините на някой случайен туристически кораб. Ноември 1-2-5, Чарли Джулиет, можеш да направиш десен завой и отново да пристъпиш към кацане. Разбрано, Чарли Джулиет пристъпва към кацане. През гъстите облаци Джак се опита да различи долу някакви отправни точки. Сиърс Тауър в далечината и по-близо до брега, двете еднакви островърхи кули на обсерватория Ханкок. Високите жилищни кооперации близо до плажа на Оук Стрит. Нейви Пиър, който се врязваше навътре в езерото. Чесната зави за пореден път, върхът на крилото бавно се измести на 45 градуса от централната ос и отпред отново се появиха светлините на писта 36. Диспетчер, тук ноември 1-2-5, Чарли Джулиет, кацам. В слушалките се разнесе пръщене и после насечен отговор. Разбрано, ноември 1-2-5, Чарли Джулиет, кацането разрешено. Вятър западен, максимална скорост до 20 възела. Небостъргачите изникнаха отново от сивата мъгла, както и малките лодки, които подскачаха върху водната повърхност между брега и пистата. Чесната се наклони леко, връхлетяна от вятъра, но този път нямаше внезапни пристъпи. Стиснал штурвала и регулирайки мощността на двигателите, Магуайър успя да овладее машината и да коригира отклонението. Носът на чесната беше леко вирнат във въздуха, но тя бързо се снишаваше в посока към светлините. Чистачките се движеха бясно, за да отстраняват биещия в предното стъкло дъжд. Изведнъж пред тях изникна бялата маркировка на пистата. Джак се вкопчи в страничните ръбове на кожената си седалка в очакване самолетът да се тресе още, но ревът на двигателите стихна и малката машина само леко подскочи върху асфалтовата повърхност и после още веднъж. Магуайър натисна плавно спирачките. Диспетчер, тук ноември 1-2-5, Чарли Джулиет. Кацнахме. 18.48. Искам да говоря с доктор Герт Крозер. Мокър, раздърпан и мърляв, Джак Хънт се намираше в един триъгълник от телефонни автомати вътре в сградата на терминала на полево летище Мейкс. Наблизо вратите се блъскаха от вятъра, а трополящият по покрива град затрудняваше разговора. В косите и подрехите му имаше капки дъжд, но с дебелите обувки поне краката му бяха топли и сухи. До него, събрани в мокра редица, се намираха 10 скъпоценни кашона с запечатания в тях товар.
От наземния персонал срещу 50 долара бяха организирали разтоварването и пренасянето в проливния дъжд, което бе намалило трагично и без това оскъдните резерви на доктора, които вече клоняха към нула. Съжалявам, сър, доктор Крозер в момента не отговаря на телефонни обаждания. Поредната дребна риба от женски пол в персонала на Земдън, която даваше информация при запитвания отвън. С мен ще говори. Джак беше прям и предизвикателен. Не мисля така, сър. Имаме строги нареждания да не го безпокоим. Той е много ангажиран с подготовката на официалното представяне на новия продукт на пазара, което ще се състои тази вечер. Гласът беше направо като от школа по дикция. Кажете му, че доктор Джак Хънт иска да говори с него незабавно. Наистина не мога, имам изрич. Джак изкрещя. Просто го направете, за Бога. Той се озърна и забеляза неодобрителните погледи на другите пътници и персонала на терминала, четирима души в униформи на летището, които местеха някакво скеле и група пътници в дъждобрани и шлифери, които се бяха разположили вяло върху ред седалки. Чанти и чадъри лежаха там, където бяха оставени от притежателите си. Ще опитам, доктор Хънт, но не ви обещавам нищо. Той беше оставен да чака и прекара 3 минути, слушайки вътрешните реклами за хотел Чикаго Sheraton и Towers. Здравейте, с какво мога да ви услужа? Мъжки глас, натоварен с подтекст. Нещо като, не ме мотай, приятел, аз съм зает човек. Джак се ядоса още повече. Посредникът само засили гнева му и той вече беше готов да убива. Преди този разговор се беше свързал с Хелън Брадли в Чикаго Лон. По нейна преценка Бет и Дани не се бяха прибирали в къщата почти цял следобед. А Джак знаеше колко внимателна е Бет и колко рядко бе вършила необмислени неща в живота си, особено когато е с момчето си. Беше убеден, макар и чисто интуитивно, че са отвлечени. И знаеше от кого. Искам да говоря с доктор Герт Крозер. А вие сте? Доктор Джак Хънт. Последваше умолене на страници. Мъжът с подтекста вероятно си преглеждаше документите. Горе на покрива на постройката се разнесе тих вой, когато студеният въздух засвири между градите. Някъде се блъсна врата. Вие не сте в списъка на нашите гости, доктор Хънт. И се опасявам, че доктор Крозер не отговаря на обаждания. Бихте ли желали да оставите съобщение? Джак с усилие се сдържа да не избухне. Макар че хората около него, които можеха да го чуят, изглеждаха вглъбени в изследване на подовата настилка или в четене на книги и вестници, той чувстваше, че те внимателно следят разговора. Един лекар, който се е разкрещял на публично място, със сигурност представляваше някакво разнообразие в скуката на чакането. Искам да ме свържете с доктор Крозер, думите бяха изречени жлъчно, и то незабавно. Уверявам ви, че той също иска да говори с мен. Само трябва да го уведомите. Мъжът с подтекста му каза да изчака. Още няколко вътрешни обяви. Искате да разговаряте с доктор Крозер, както разбрах. Нов гърлен нью-йоркски акцент, в ярък контраст с предишния представител. Може би аз ще успея да отговоря на въпроса ви. Желая да говоря само с доктор Крозер и с никой друг. Извинявам се, но не ми дадоха името ви, просто ме уведомиха, че се обажда един лекар. Казвам се доктор Джак Хънт. Думите бяха изречени през стиснати зъби. Половин минутно мълчание и после. Джак Хънт. Да. Изчакайте така. Отново хотелски обяви. Доктор Хънт, как сте? Казвам се Герт Крозер. Акцентът беше определено средноевропейски, с тон, в който звучеше зле прикрито тържество. Очаквах да ми се обадите. Къде са жена ми и синът ми? Стоящите наоколо пътници изоставиха привидната си неангажираност и се заслушаха с нескрит интерес, като си разменяха очудени погледи. Живи и здрави са и се радват на грижите ни. Чувствах, че трябва да бъдат взети под. Как се казва? Под опека, да, това беше терминът. След всички опасности, на които бяха изложени, реших, че е по-разумно да бъдат при мен. Чуй ме, Крозер, ако им навредите по какъвто и да било начин, ще ти прережа гърлото. Джак крещеше, а слушателите се бяха скупчили наоколо и открито обсъждаха разговора. С всяка изминала минута ставаше все по-интересно. Изливате си гнева в погрешна посока. Запазете заплахите си за друго време и за други хора. Акцентът на Крозер беше станал още по-отчетлив, а тонът – ликуващ.
Разполагате с документи, които принадлежат на нашата фирма, и аз искам да ми ги върнете. Ще те убия, Крозер, чуваш ли ме? Ще те убия, без да ми мигне окото. Чувам, но не съм особено впечатлен. Донесете ми документите и можете да си приберете жената и сина. Още сега ще се обадя в полицията. След 5 минути ще бъдеш обграден от всякъде. Няма да е много разумно, доктор Хънт. Намесите ли външни хора, семейството ви ще стане жертва на ужасна злополука. А това би било трагедия, нали? Джак тръшна слушалката, като ругаеше високо. Заби им рук в телефонния апарат, а после срита гневно купа кашони. Обърна се и видя 10 чифта очи, които го гледаха втренчено. 38, 18, 55. Мотелът в Саутсайд беше евтин и занемарен двоетажен комплекс с плосък покрив, разположен в район, известен като свърталище на наркопласьори. Всички врати бяха в предната част, а в страни имаше малък паркинг, заобиколен с дървета, които в известен смисъл облагородяваха общата атмосфера на запуснатост. Външната боя беше жълта и се лющеше, а вътре стените бяха мръснобели. Обстановката на рецепцията беше крайно оскъдна, без всякаква мека мебел и с постоянна мъгла от тютюнев дим над гишето. Прогорен от цигари и доста поизтрит мокет, сумрак. Въпросното заведение се държеше от бял местен жител на Чикаго с огромно шкембе, неопределена възраст и стандарти, който пушеше цигара след цигара и малко се интересуваше какво се случва по стаите. Клиентите получаваха онова, за което си плащаха, и в повечето случаи бяха от местните гангстери, които си деляха печалбата от последните продажби на дрога, с едно око към порно канала, а с друго към банкнотите. В апартамент 42 на втория етаж Хенд Демард влачеше Дани, който се гърчеше и извиваше, към банята. Тя представляваше облицована с бели плочки кабина с туалетна чиния, мивка и душ. С плесени мръсотия по краищата, спукнато огледало и с две лампи на тавана, едната от които не светеше. Душът капеше, а крановете изглеждаха така, сякаш не бяха чистени от няколко години. Носеше се тежък мирис на застояла урина. Демарт се мъчеше да завърже Дани с найлоново въже, увито около клозетната чиния, но Дани не спираше да се дърпа и извива, като отчаяно се опитваше да изкрещи. Всичките му усилия останаха напразни и скоро устата му бе залепена с широка лепенка, а китките и глезените, завързани. Единствените шумове бяха от тежкото му дишане, докато се опитваше да си поеме въздух. Очите на момчето плъмтяха от ярост, а по лявата страна на лицето му имаше синини от удари. Ризата и шортите му бяха изцапани с кръв. Той вдигна поглед към най-омразните очи, които беше виждал през живота си, и неволно си помисли, че няма да доживее деветия си рожден ден. След което се разрази нова яростна и безполезна съпротива. Южноафриканецът вече беше вкарал бед в спалнята и в момента тя се охраняваше от двама от местния му екип, биячите, които я бяха хванали в Чикаголон. Главата й беше притисната от двете страни с възглавници, за да не чува стенанията на момчето. Но Бет беше твърде слаба, за да окаже особена съпротива. За разлика от нея Дани не се даваше лесно и дори беше успял да срита Демарт в слабините. И южноафриканецът се беше вбесил. Виждаш ли това, момченце? Той извади своя 38 калибров револвер, който беше втикнал в колана на дънките си. За тебе, копеленце тъпо. Дани въртеше диво очи, като се опитваше отчаяно да ритне с увързаните си крака. Демарт отстъпи чевръсто назад и се ухили. После се надвеси над момчето. Върху масивното си тяло беше навлякал бяло поло и черно топло яке. Ръцете му бяха като гранитни блокове в сравнение с малките юмруци на пленника му. Като внимаваше Дани да проследи всяко негово движение, Демарт зареди револвера си и после на светлината на единствената кружка огледа с възхита лъскавата стомана. Преди време пратих да те следи едно момче на име Лутър. Беше се привел към Дани, така че лицето му беше само на няколко сантиметра от неговото. Помниш ли го? Малко по-висок от теб, с бръсната глава и обеци на двете уши. И доколкото си спомням, с клипс на носа. Истински малък гангстер. Добре те понапердаши, нали? Особеният акцент придаваше на думите му още по-зловещо звучене и Дани изведнъж умекна. Тялото му се отпусна, крайниците му престанаха да се гърчат и извиват. Той гледаше право в своя мъчител. Демарт заради револвера си. Само че сега Лутър е в гроба. Дани гледаше втренчено право пред себе си, без да помръдва.
Аха, пукна си, както ще се случи и с теб сега. Аз го очистих, макар че ми харесваше. Долото беше притиснато в главата на Дани над дясното ухо и после беше извъртяно. При движението няколко косама се закачиха за метала. Момчето се дръпна и се опита да се извърне, но една огромна ръка на сила задържа главата му в същото положение. Това е нищо в сравнение с другото, което те очаква. Демарт отново се хилеше и адамовата му ябълка подскачаше. А когато всичко свърши и аз отмия кръвта ти от тези плочки, да не забравиш да кажеш на Лутър много здраве от мен. Отвън зазвъня телефон. 19:45. Посрещнаха Джак отвън, на равнището на улицата. Бяха две мутри, единият висок и черен, облечен в впити кожени дрехи и тъмно-синя плетена шапка, нахлупена ниско на главата му, а другият, по-дребен бял мъж в анцук. Дори и в здрача двамата носеха очила. Поредният пороен дъжд беше отминал, оставил след себе си само влага във въздуха и големи набраздени от вятър лакви в пространството пред хотела. Прибери кашоните, нареди рязко негърът. Неговият партньор придвижи напред една количка за багаж и започна да товари. Скоро стана ясно, че една няма да е достатъчна. Получи се 5-минутно закъснение, докато бъде намерена втора количка. През цялото време двамата мълчаха и само местеха очи от кашоните към Джак при всяко негово движение. Неспокойни ръце често посягаха към една издутина отпред, покрита от якето на негъра. Наблизо цареше обичайната хотелска обстановка, гостите влизаха и излизаха, оглеждаха небето, за да видят дали няма да се изсипе нова градушка, махаха на таксита, загръщаха шлифери или разтваряха чадъри, като се опитваха да преценят дали е разумно да вървят пеша. Коли се товареха и разтоварваха, затръшваха се врати, бръмчаха мотори. Джак се облегна на една стена, като отчаяно се мъчеше да предвиди следващите ходове. Негърът ги поведе по оскъдно осветени коридори за обслужващия персонал през люлеещи се врати, които носеха белезите на продължителна употреба. Накрая спряха пред един служебен асансьор и той се огледа, доволен, че никой не се готвеше да им попречи. Първо отнеси кашоните. Аз ще изчакам тук с него. Няма да стане, изръмжа Джак и застана между товара си и отворения асансьор. Не се отделям от тях. Накрая 10-те кашона бяха наблъскани в един ъгъл, а Джак и подребният поеха бързо нагоре. За 2-те минути, в които се возиха, тясното пространство почти го задуши, подгизнал картон, мокри дрехи, напрегнато дишане и враждебни погледи. Когато стигнаха на следващия етаж, Джак се втурна навън, като вдишваше жадно чист въздух. Чакай тук. Неговият пазач размаха авторитетно пистолет. Останаха в мълчание, докато звънене нататък по коридора оповести пристигането на асансьора за гости на хотела и от него се показа мутрата в кожени дрехи. Добре, хайде мърдай, приятелю. Кашоните бяха натоварени отново и 10 метра по-нататък тримата спряха пред друг асансьор. Затворените врати бяха от лъскаво сребро, а пространството около тях – с тънко метално покритие в златисто. Месингова табелка от едната страна оповестяваше, че това е луксозният апартамент на последния етаж. Под нея имаше процеп за секретен ключ. Негърът мушна ръка в джоба на якето си и извади заглушител. Бавно, целенасочено и безмълвно той го зави върху дулото на пистолета си. Действаше, втренчил заплашителен поглед в Джак. После размаха заканително удължената цев. Когато вратите на този асансьор се отворят, влизаш вътре, отиваш направо в десния ъгъл и оставаш с гръб. Белият му съучастник извади пластмасова шперцкарта и я мушна в улея. Последва незабавно прищракване и вътрешните механизми се задвижиха. Секунди след това Джак беше сграбчен от към гърба и проснат на дебелки лимфръжди вокафяв цвят. Той се изправи бавно, изчаквайки очите му да привикнат към светлината. 19:48. Главната бална зала на хотел Чикаго Шератън и Тауърс беше изпълнена с приглушената, белязана с доволство, глъчна хора, за чието забавление е платил някой друг. 2025 гости плюс 138 представители на компанията седяха около 200 кръгли маси в просторното помещение. Рекламни стендове с логото на Циклинд бяха разположени стратегически така, че да се виждат най-добре. Банкетната зала бе пищно украсена с цветя и флагове в цветовете на корпорацията, червено и зелено. Бели ленени покривки, първокласни прибори и кристал. Звънът на здравици с чаши с вино, вкусни блюда, пури.
Вечерята за гостите бе започнала точно в 7 и закъснелите бяха малцина. Менюто включваше хайвер от белуга, прясна сьомга, говеждо печено и специална ягодова тарталета с форма на сърце. Имаше избор на първокласни вина, а след това на ликьори и коняци. Картата на менюто също бе в форма на сърце, с позлатени букви и с емблемата на лекарството Чудо, предназначена да придобие колекционерска стойност. На главната маса си отдъхваха изпълнителните директори на Земдън от цяла Северна Америка, в това число и Стан Данкър, и то на почетното място. За всички тях това бе кулминацията на продължителната и тежка кампания. Рисков маркетинг, противоречива реклама, силен натиск от Цюрих за ефективна кампания по цялата територия. Много от тях смятаха, че това е най-скъпото и дръзко представяне на пазара, в което бяха участвали. Сега, когато виждаха екстравагантната обстановка и всички тези изтъкнати гости, както и предстоящата сателитна връзка до другите центрове, те се чувстваха доволни от положените усилия. Циклинт щеше да стане водещ продукт на пазара, фармацевтичен хит, който щеше да донесе баснословни печалби на своите производители. Те си пушеха пурите и си пиеха хубавото вино с неизказано облегчение, че официалната част скоро щеше да приключи. Наред с тази група сияещ седеше Хари Чан в елегантен смокинг и папионка с логото на Циклинт. Мартин Шриев беше в подобаваща за него компания на една маса в края. Докато се стараеше да погълне повече от безплатната храна, четворната му брадичка бързо подскачаше. Близо до изтъкнатите гости седеше дребен човек в костюм, риза и вратовръзка и закачена на левия му ревер карта с името. Имаше сиви къдрави коси, гъсти вежди и носеше очила, които постоянно се плъзгаха надолу по месестия му нос. Ръцете му бяха пълни и все пак лицето му носеше белезите на наскоро смъкнати килограми. Беше унил и почти не се вслушваше в клюките, които се разменяха от двете му страни. От време на време се усмихваше, когато някой погледнеше към него, но въпреки това изглеждаше притеснен и не на мястото си. Нужни бяха доста усилия, за да бъде въвлечен в разговор. Според картата това бе доктор Нат Паркър, кардиолог в сърдечното отделение на болница Картер. В действителност Бехър Пуайнбърки във вътрешния джоб на сакото си държеше факс, пристигнал няколко часа по-рано от Пасифик Гроув, Калифорния. Докато съседите му се хранеха, той само докосваше храната си и пиеше вода след, като внимателно наблюдаваше часовника си. В 19.50 се усмихна притеснено, извини се и напусна масата. 39. 19.50. Първото нещо, което Джак видя, щом отвори очи, бяха Бет и Дани. Седяха един до друг, вързани с синьо найлоново въже, увито около глезените и телата им и усукано около дървените крака на двата стола. Бет изглеждаше ужасена и измъчена, по лицето й се стичаха сълзи, косите й бяха влажни и разрошени. Дънките й бяха мокри около глезените, а вълненият пуловер, омачкан и раздърпан. Тялото й потръпваше при всяко изхлипване и очите й умоляваха нейния съпруг за помощ. По дрехите на Дани имаше засъхнала кръв, през устата му към двете уши минаваше широка розова ивица, а в единия й край се виждаше парче тиксо, което все още стоеше залепено върху кожата му. Лицето на момчето бе набраздено от мръсотия и страх, а тъмните му коси бяха мокри и разчорлени. Въпреки найлоновото въже крайниците му трепереха неудържимо, а зъбите му тракаха. Тате, изстена той жално. Моля те, помогни ми. Но Джак не помръдна, като отчаяно се опитваше да прецени ситуацията. Тази част от апартамента, която виждаше, беше някъде около 140 квадратни метра, с две врати, които водеха към други помещения. Зелени стени, монтирани в специални ниши халогенни лампи, които светеха приглушено. Дебел килим, картини с маслени бои под стенно осветление, фотьойли и дървени столове без облегалки край бара. В отсрещния край имаше панорамен прозорец, голям колкото цялата стена и стъклена врата, която водеше навън. Пред всичко това един голям телевизор, чийто звук беше изключен, но образите на екрана продължаваха да присветват. Огромно махагоново бюро, отрупано с книжа, телефон и факс. Зад него, седнал в своя удобен кожен стол, го наблюдаваше сивокос мъж в костюм с въгленов цвят на раета, бяла риза и вратовръзка. Добър вечер, доктор Хънт. Насеченият средноевропейски акцент смрази Джак. Герт Крозер. Пристигнахте точно на време, за да се насладите на тържествената вечер, ознаменуваща промоцията на нашия продукт.
електрозернатисна едно копче на дистанционното и образът на екрана се смени. Едър план на група хора в смокинги и луксозни вечерни рокли, седнали около кръгла маса. Някои отпиваха вино от чашите си, други все още ядяха или бяха увлечени в разговор. Огромни рекламни стендове в ярки цветове показваха името и фирмения знак на Циклинт. Навсякъде се виждаха знамената на Земдън в червено и зелено. Крозер каза: «Вие можехте да бъдете важен фактор в тържественото честване тази вечер». И после въздъхна, сякаш го бе връхлетяла внезапна тъжна мисъл. «Но не се получи и грешката си е само ваша». Облеченият фанцубияч докара количката с кашоните и ги стовари един по един на бюрото. Крозер следваше всяко негово движение. «Виждам, че сте спасили документацията ни». 3 минути по-късно количката беше разтоварена още веднъж. Блокирай асансьора, нареди Демарти в полуотворените врати на асансьора бе натикано едно кресло. Сега заключи вратата и остани отвън, докато те повикам. Единственият друг вход към апартамента беше затворен и заключен. Джак усещаше как гръдният му кош се повдига на тласъци от неистовите удари на сърцето му. Крозер и биячът на Земдън се бяха втренчили в него. В капан сме и изход няма. Джак полагаше всички усилия да не загуби самообладание. Не им позволявай да млъкнат, трябва да продължават да говорят, не ги оставяй да действат. Пуснете жена ми и сина ми, те не знаят нищо за тази история. Крозер се приведе леко напред. За мен бяхте голямо бреме, доктор Хънт, голямо бреме. Следвам развитието ви почти 2 години и ви смятам за умен човек, може би дори прекалено умен, за да ви е добре. Той хвърли поглед към своите заложници. На вас и на вашето семейство. Бет хвърли трескав поглед към съпруга си и Джак усети, че тя си мисли същото, което и той. Крозер ме следи от 2 години, което означава много преди Чикаго. Вие дори утежнихте живота и на моя служител. Хенд Демарт се ухили, после ръгна Дани с пистолета и момчето изпищя от болка. Джак понечи да се втурне напред, но зловещият предупредителен поглед го накара да застине на място. Аз им ръднал още веднъж, а съм му отнесъл главата. Ръцете на Джак трепереха от потиснат гняв и страх. Аз мога да те разоблича, Крозер. Знам всичко за теб и за корумпираната ти корпорация. Оставил съм документи при моя адвокат. Ако ни нараниш по какъвто и да било начин, той е инструктиран да ги предаде на полицията. Крозер не изглеждаше впечатлен. Вие сте свършен, доктор Хънт. Напълно опозорен в една професия, където репутацията е всичко. Той се въртеше от една страна на друга в стола си. При това положение кой би повярвал и на една ваша дума? Братвежите ви вече са обект на присмех. Ако продължите все в този стил, скоро ще решат, че сте невменяем. Той опря брадичка на върха на пръстите си. Ако ви убия, в много отношения ще ви направя услуга. Джак се мъчеше да измисли нещо различно, нещо, което би ги спасило, но Крозер натисна ножа по-дълбоко. Ако изчезнете, господин Демарт знае как да убеди властите, че просто сте взели семейството и сте избягали опозорен. Той има начин да изфабрикува ваши имейли, в които вие сам го обявявате. Вече има запазени билети на името на всеки един от вас, от Чикаго през Ню Йорк до Ирландия. Даже разполагаме с паспортите ви. Сърцето на Джак се сви, но той се опита да не го показва. Поражението и смъртта го гледаха втренчено право в очите. Крозер се изправи и застана зад бюрото си. Вие нямате приятели в този град и нито един човек, който поне малко да го е грижа дали сте жив или мъртъв. Кой, според вас, ще се разтревожи, ако изчезнете? Полицията? Колегите ви от работата? За тях вие сте един наркоман, а такива буклуци изчезват непрекъснато. Никой няма да се опечали особено от вашата смърт. Планирате го отдавна, нали? Джак беше толкова ядосен, че му ставаше все по-трудно да се владее. Аз мислех, че е заговор да ме отстраните от пътя си заради промоцията на това ваше лекарство. Без да откъсва очи от Джак, Крозер се облегна назад. Много по-дълго, отколкото си мислите. Куршумите, които уцелиха професор Люинс, бяха предназначени за вас. Джак задиша пресекливо, сякаш беше получил сърдечна криза. Бет запищя истерично и Демарт я зашлеви през лицето. Джак понечи да се втурне напред, но изведнъж видя дулото на пистолета, насочено право в главата му. Само още един повод и ще довърши работата си. Крозер махна към кашоните на пода. Сами за себе си тези документи не означават нищо.
Но в ръцете на интелигентен и проницателен медик-изследовател те стават изключително опасни за моята компания. Затова сте такава заплаха. И затова трябваше да се отървем от Дрънкър и разни други, за които може би не знаете. Както и от вас сега. На монитора картината се беше сменила и в този момент на екрана се виждаше Хари Чан, застанал на подиум. С намален звук беше невъзможно да се разбере какво казва, но той размахваше ръце и явно викаше нещо към един ъгъл на залата. Едър план на лицето му показа изпотено чело и коси изгърчени от тревога черти. Крозер скочи на крака и грабна дистанционното. В следващия миг прозвуча напрегнатият и изтънял глас на Чан. Повтарям, че не съм запознат с подробностите, които вие изтъквате. От към залата се разнесоха гневни викове. Джак изстена мислено. Само това не. Хенд Демарт хвърли бърз поглед към екрана, като внимаваше да не се разсейва, и после обратно към Крозер. Отвори кутиите. Заповяда гневно Крозер. Искам да се уверя, че е донесъл всичко. Той крачеше нагоре-надолу зад бюрото си, а пръстите му потропваха нервно по полираната му повърхност. С едно око следеше монитора, а с другото кашоните. Хенд Демарт мина на страна, като през цялото време държеше Джак на мушка. Ритна една от картонените кутии, но тиксото на Рита Калард държеше здраво и само подгизналите ъгли се сцепиха. Южноафриканецът започна да къса. Възползвал се от моментното отвличане на внимание, Джак предпазливо пристъпи напред и скъси с няколко сантиметра разстоянието между себе си и Бет. Тя го гледаше с широко отворени очи, вкаменена от страх. Смей да мръднеш пак, изрече провлечено Демарт, насочил към Дани 38 калибровия си револвер, и ще го пречукам. Джак замръзна на място. А после, изръмжа южноафриканецът, раздирайки мокрия картон, ще се погрижа жена ти повече да не види нито нощта, нито деня. На телевизионния екран цареше пълна бъркотия. Много хора бяха загърбили подиума и бяха насочили погледи към едно място в огромната банкетна зала, някои даже се бяха качили на столовете си. Прозвучаха викове и притеснени отговори. Крозер се приближи към екрана. Какво става там? Джак трябваше незабавно да отклони вниманието му от телевизора. Щом Крозер разбере, че тайните на фирмата му се излъчват наживо по целия свят, веднага щеше да нареди да застрелят и него, и семейството му. Прав сте, аз съм безполезен, изкрещя Джак. Разорен съм, безработен и напълно компрометиран. По никакъв начин не бих могъл да навредя на вашата организация. Млъквай! Изкрещя Крозер. Той беше погълнат от хаоса, който се развихреше на телевизионния екран. Джак изчисли, че се намира на десетина крачки от врага си. Пуснете ни да си вървим и повече никога няма да ни видите. Успя крадешком да направи една крачка. Сърцето му биеше до пръсване, челото му бе оросено от пот. Оставаха му още 9. Улови ужасения поглед на Дани и смигване го предупреди да стои тихо. И тогава вниманието му бе привлечено от стъклената врата и осветения балкон отвън. Още раздран картон, но тиксото се оказа здраво и южноафриканецът напразно се мъчеше да го скъса. Какво става? Крозер усили звука, като пристъпваше нервно от крак на крак, като затворен в килия лут. Апартаментът се изпълни с гневни викове. Камерата се завъртя и се спря върху Хърп Лайнбърг. Той крещеше нещо и се опитваше да се добере до един микрофон, а униформени служители на Земдън му бяха препречили пътя. Какъв е този? Кой е този човек? Джак изигра последния си кос. Аз задържах един кашон. В него са най-важните документи. Той се молеше за живота на семейството си. Ако ни пуснеш, ще ти покажа откъде да си ги вземеш. И тогава компанията ти ще бъде в безопасност. Но Крозер не го слушаше. Намираше се пред екрана и отчаяно натискаше копчето за увеличаване на образа. Демарт изруга ядосано. Не успяваше да отвори кашона с една ръка, затова остави пистолета си, за да хване двата ръба. Джак беше успял да направи незабелязано нови 3 крачки. Още 6 го деляха от южноафриканеца с изпъкналата Адамова ябълка. Сега знанията му по медицина станаха особено важни и той интуитивно си припомни лекциите по анатомия. Тази издутина се намира точно над трахеята. Ще успея ли? За Бога, пуснете ни! Джак изкрещя, за да бъде чут въпреки врявата, стиснал и юмруци, за да не треперят, и още по-близо до целта. Звук от раздиране на картон потвърди, че кашонът най-накрая се беше предал. Съдържанието му се изсипа напред. Мамка му! По дяволите!
Но това е само буклук. Вътре няма нищо, само стари вестници. Демарт рязко вдигна поглед към Крозери в тази част. От секундата двамата разбраха, че са били изиграни. Крозер изрева като звяр в клетка и се хвърли напред през масата. Джак очакваше подобна реакция, моментният смут щеше да му свърши великолепна работа. Когато Хенд Демарт се наведе, мъчейки се да докопа револвера си, той вдигна крак и стовари тежката си обувка в издутината на гърлото му. Усети как меката тъкан поддаде и чу задавено хриптене. Притокът на въздух бе прекъснат. Изтрещя изстрел. Сграбчвайки 38 калибровото оръжие в сгърчената си ръка, Хенд Демарт бе натиснал спусъка. Стъклото на панорамния прозорец се пръсна шумно и се посипа на ситни късчета по килима. Бет и Дани изпищяха в ужас. Задърпаха се отчаяно в усилие да се освободят, но Дани успя само да събори стола си и сега лежеше на земята с гърчещи се крайници и глава, която се блъскаше в килима. На външната врата на апартамента се заблъска с юмруци. За миг Герт Крозер се втренчи в Джак си скривено от ярост лице. После стиснатият му юмрук разсече въздуха и се стовари отстрани в главата на Джак. За момент той бе зашеметен и се свлече на колене. Крозер се втурна към входната врата на апартамента, но Джак се пресегна на време и го сграбчи за глезена. Възрастният мъж политна и се строполи на пода. Остана да лежи там неподвижен и почти бездиханен. Изведи ни от тук. Изхриптя Бет. Тя се клатушкаше напред-назад на своя стол, опитвайки се да разхлаби въжетата. Дани хълцаше неудържимо. Джак прескочи махагоновото бюро и разрови с крак счупените парчета стъкло. Намери един назъбен и остър къс, достатъчно тесен, за да го хване в дланта си. Хенд Демарт се беше превил на две с штръкнал език и изцъклени очи. Беше сграбчил с две ръце премазаното си гърло и ноктите му се впиваха в плътта, докато отчаяно се опитваше да си поеме въздух. Всяко вдишване беше мъчително хъхрене. 38 калибровият револвер лежеше там, където беше изпуснат. Джак разкъса ръкава на пуловера си и уви края му около парчето стъкло. Първо се захвана да среже въжето, с което беше вързан Дани. Блъскането по вратата звучеше като приглушени удари на барабан и Джак се огледа тревожно. Ключалката все още държеше. Изведнъж изтрещя изстрел и дървото се разтруши. Последва втори и до секретната брава заинаха две дупки. Синьото найлоново въже се разкъса на нишки и истеричните викове на Дани само забавиха трескавите усилия на баща му. Безредието и врявата от телевизионния екран допринасяха за хаоса наоколо. Най-накрая момчето беше освободено и се затъркаля по килима, като свиваше и изпъваше ръце и крака с облегчение. После с ужас се втренчи в баща си, който се зае да реже отново. Бет се дърпаше и извиваше и това още повече затягаше въжето. После парчето стъкло се счупи на две. Три нови куршума разтрушиха дървото около бравата. По външната страна на входната врата се сипеха мощни ритници и тя се разтърсваше при всеки удар. Изведнъж механизмът на асансьора се задейства и плъзгащите се сребърни панели, застопорени с креслото, се задвижиха на тласъци, като всеки път все повече го изтикваха навън. Хенд Демарт бе успял да се надигне и отново стискаше в ръка 38 калибровия револвер. Мъчеше се да се прицели, а на устните му беше избила пяна. Неясни образи стигнаха до съзнанието му, някакъв мъж, приведен над стол, и едно момче, което подскачаше около него и крещеше. С по-голямото от двете повторно счупени парчета стъкло Джак режеше и дърпаше въжето на Бет. Найлонът отново се раздели на нишки, като всяка от тях се режеше мъчително бавно. Там, където един нащърбен ръб се бе врязал в пръста му, от раната бликаше кръв. Върху входната врата се изсипа залп от куршуми, последван от глухи удари, когато разтрушеното дърво бе атакувано и от другата страна. В следващия миг се разнесе трясък и рамката се отметна. Един черен юмрук нахлу вътре и пръстите пипнешком затърсиха вътрешното резе. След едно последно усилие изцапаното с кръв въже около Бет се скъса и Джак я вдигна от стола. Залитайки, те се устремиха към своя син. В този момент вратите на асансьора се затвориха с трясък, изтиквайки креслото навън. Разнесе се бръмчене и кабината пое надолу. Дани беше този, който видя как Демарт се прицелва. Грамадният мъж се беше вкопчил в бюрото с разкривено и посиняло от недостиг на кислород лице. Той опря лакът на твърдата повърхност и стисна револвера с две ръце. Все така хъхрейки, той затвори едно око и плъзна поглед по цевта. Момчето изкрещя и Джак инстинктивно дръпна жена си зад себе си, за да я прикрие.
Дани вече се беше свил на кълбо. В стаята отекнаха 4 последователни изстрела. Входната врата се отдели от панките си точно когато асансьорът отново достигна етажа на луксозния апартамент. Секунди след това още двама от главорезите на Земдън влетяха в стаята. Те намериха Хенд де Март пред махагоновата маса с безжизнени очи, втренчени в празното пространство. Полуизправен, Герт Крозер се държеше за гърдите и стенеше от болка. От носа му течеше кръв. Панорамният прозорец беше разбит, всичко наоколо бе посипано с натрошено стъкло и трески. През зайналия отвор нахлуваше силен вятър, издуваше завесите и разпиляваше книжа, а биещият в стаята дъжд се сипеше върху килима и мебелите. Два стола бяха прекатурени, а около тях се виеше разрязано на места синьо найлоново въже. Върху стъклената врата от към балкона ясно личаха отпечатъци от нечия окървавена длан. 40. През следващите 3 дни над Чикаго вилнееха несекващи бури с силни северни ветрове, които тласкаха вихрени облаци по небето на Средния Запад. Аварийни екипи трябваше да спасяват по въздуха едно семейство, чиято отдалечена ферма бе отрязана от пороищата, а добитъкът им се бе разбягал по близките хълмове. До вторник, 12 октомври, бурните ветрове бяха стихнали. Сега улиците бяха по-скоро мокри, отколкото наводнени, с огромни локви по всяка неравност на асфалта, разплисквани от преминаващите коли, а калните пръски, които хвърчаха изпод колелата им гонеха пешеходците към противоположната част на тротуарите. Службите по почистването се бореха с отломките от бурята, разпилени от силните ветрове и пороя, и буклукът се трупаше на купчини по ъглите или продължаваше да се носи по улиците. Макар и слабо, слънцето се беше показало, придружено от носещи се от запад рехави сиви облаци. Температурите не се бяха повишили особено и Том Скилинг, главен метеоролог от телевизия WGN, предвиждаше максималните да достигнат някъде към 14 градуса. Зимата наближаваше и скоро щеше да завали сняг. По павилионите за вестници хората оставяха монети и грабваха сутрешния брой на Трибюн, Сън-Таймс или каквото беше останало. Докато бързаха за работа, хвърляха по един поглед на първа страница и преглеждаха заглавията. Много от тях спираха насред път или се свиваха в някой вход, за да изчетат пълния репортаж. В една къща, собственост на по-големия и по-богат брат на Хърп Лайнбърг в северното предградие Лейк Форест, семейство Хънт също четяха материалите, събрали в фокус вниманието на международните средства за масова информация. Имотът се намираше в залесен район в старата част на квартала и представляваше голяма постройка от червена тухла с високи тесни покриви и прозорци от уловно стъкло. В градината бродеха 4 кучета и лаяха свирепо срещу всеки натрапник. Хърб бе уредил за клиентите си 2 стаи, но накрая семейството се беше сгушило заедно на едно широко легло и всяка нощ спяха здраво прегърнати, сякаш утрото никога повече нямаше да настъпи. Голяма част от предишните 72 часа бяха заети от събеседване с служители от щатската полиция и ФБР. Въпроси, въпроси, въпроси. Изявления, изявления, изявления. И после всичко отначало, заради появата на някой по-висш по ранг следовател. Журналисти от телевизията, радиото и пресата бяха обсъдили Лайнбърг и сътрудници с надеждата да се доберат до сензационна информация. Размахваха се чекови книжки и се предлагаха големи суми за пълната версия на историята, представена от Джак Хънт. Репортери вече бяха плъзнали из Калифорния и Цюрих на лов за нови улики. На брифинг в претъпкана до краен предел зала предишната вечер ФБР бе обявило Герт Крозер за международно издирване и арест. Но всичко това се бе оказало твърде много за Бет. Тя бе отведена в тайно убежище и бе поверена на грижите на гинеколог. Препоръката бе почивка, и то пълна. Хърб се беше намесил и бе отменил всякакви пресконференции, докато семейството не се съвземе. Във вторник сутринта, 4 дни след техния кошмар, Дани се беше сгушил в леглото между родителите си с очи, в които все още се четеше ужаса от преживяното. Бет вече се чувстваше по-добре, но все още беше отпаднала. Дори беше успяла да хапне малко на закуска и да поеме известно количество течности. Чертите на лицето й се бяха посъживили, но психически бе жестоко травмирана. След изпитанието в ръцете на техните мъчители и последвалото бягство буквално на косъм от смъртта, тя беше много напрегната. Притискаше се до сина си и съпруга си и се опитваше да прогони виденията за онова, което можеше да се случи.
Ами ако огромният южноафриканец не беше пропуснал целта при последните си изстрели, ако нямаше врата към балкона или метални стълби, които стигаха до улицата, какво щеше да се случи, ако не бяха избягали, преди другите бандити да нахлуят в стаята? Ето какво не й даваше мира. Легнал до нея, облегнат на три възглавници, Джак се беше втренчил в бинтованите си ръце. Цели 2 часа бяха необходими за шевове и превръзки в спешното отделение на Кук Каунти, за да съединят разрязаната и разкъсана плът около пръстите му. «Ще се оправите», беше го успокоил хирургът. «Няма засегнати сухожилия и кръвоносни съдове. Раните ще заздравеят бързо». Джак се отпусна на леглото и тупна си умрук едната възглавница, за да си оформи вдлъбнатина за главата. «Давай отначало», каза той. Бет вдигна вестника и започна отново да чете статията, озаглавена, «Сираци, използвани в тайни медицински експерименти». Фармацевтични продукти Земдън, една от най-големите химически корпорации на света, е извършвала тайни и незаконни медицински експерименти върху деца от сиропиталища в САЩ през 50-те и началото на 60-те години. Има документи, доказващи, че в тях са били включени 362 момичета и момчета от домове, намиращи се под патронажа на църквата в 2 щата, Калифорния и Колорадо. Разполагаме с следните изключителни данни. 84 от тях са умрели като пряк резултат от извършените тестове. Лекарите, замесени в тези експерименти, са фалшифицирали актовете за смърт. Медицинските сестри и църковните служители са били подкупени, за да мълчат. Експериментите са били основани на аналогични изследвания, провеждани в нацистки концентрационни лагери. На другите страници имаше и още информация. През Втората световна война фармацевтични продукти Земдън са наемали лекари от лагери за военнопленници и са използвали информация, събрана по време на насилствени експерименти, за да изследват връзката между наследствеността и заболяванията. После през 40-те години служители на компанията са осъществявали чести пътувания до САЩ в търсене на подходящи заведения за провеждане на собствени изследвания. Свързали са се с Братя на Христос, религиозен орден, на който са били поверени 7 сиропиталища в Северна Америка. 2 от тях са се намирали в отдалечени и бедни райони с постоянен недостиг на средства. Швейцарската компания е предоставила солидни парични суми срещу осигуряване на пълен достъп до децата и техните лични досиета. Първите експерименти са били осъществени през 1949. 362 момичета и момчета до 10 годишна възраст са били инжектирани с различни бактерии. Следвайки точно процедурите, извършвани в лагерите, провеждащите изследванията са търсели да установят как инфекциите засягат органите и кръвоносните съдове. Искали са, освен това, да разберат защо някои се разболяват по-тежко от други, защо има и смъртни случаи. Причината от генетично естество ли е, или е просто лош късмет? Защо един малък процент получават тежко увреждане на кръвоносните съдове, а други не? Генетика или нещастно стечение на обстоятелствата? Поради потъпкването на всякакви етични принципи, оправдаващи подобни изследвания, огромни суми пари са сменяли притежателите си с цел обезпечаване на пълна секретност. Но резултатите са били катастрофални, с смъртни случаи и тежки болести, изискващи хоспитализация. При затварянето на сиропиталищата в началото на 60-те години, много от оцелелите са били в плачевно здравословно състояние, но поради липса на данни за съдбата им в последствие, дългосрочният резултат от тези ужасни експерименти остава неизвестен. Чия беше идеята да размените кашоните? Попита Бет, след като изчете повторно цялата статия. Те все още лежаха свити под завивките. Дани беше между тях, стиснал здраво ръката на майка си. От другата му страна баща му провеждаше поредната инспекция на тавана, докато се опитваше да си спомни и най-малките подробности. Толкова неща се бяха случили. На хърб. След като разговарях с него от Pacific Grove, той се задейства. Нареди ми да направя резюме на секретната информация и да му я пратя от тях по факса. После ми предложи да подготвя 2 товара, фалшивите кашони да пътуват с мен, а другите да му ги изпратя по ЕПС. Помолих Рита Калард да ми напечата данните на раздрънкания си Ремингтън, а след моето заминаване тя се свързала с фирмата за доставка и изпратила 4 страници по факса. Веднага щом получил пратката, Хърп отишъл в редакцията на Трибюн,
После открил Нат Паркър и двамата уточнили как да провалят промоцията на Цитлинт. Жена му го погледна и поклати глава удивена. После потупа първата страница на вестника. Но какво общо има цялата тази работа с теб? Защо са те следили толкова отдавна? Джок придърпа още една възглавница под главата си, за да му е по-удобно. Косите му бяха разчорлени, на болата му брада му сивееше. Години наред изследвам връзката между инфекциите и ранния стадий на сърдечните заболявания. Не съм го осъзнавал, но с всеки нов извод, до който съм достигал, съм се приближавал до материалите, притежавани от Земдън, послужили за основа на данните за Цитлинт. Всъщност, основен източник на тяхната информация са тези незаконни експерименти. И ако в даден момент достигнах до фазата, в която бих могъл да обвиня корпорацията, оспорвайки данните, послужили за база на техния най-нов продукт, това неминуемо щеше да ни отведе до сиропиталищата. Карлота е успяла да ги разкрие. Дани се сгуши в майка си и за първи път от дълго време насам започна да си смучи палеца. Джок продължи. Но тя открива архивите и цялата оригинална документация. След като се здобива с тези доказателства, в комбинация с данните от нашите изследвания, тя става твърде опасна. Само че правят тази грешка да я убият, преди да са разбрали къде ги е скрила. Бет остави вестника и отпусна глава върху възглавниците. Чувстваше се изтощена и имаше нужда от повече почивка. Толкова неща не разбираше и до момента, но нямаше сили да настоява за отговори. Щеше да ги остави за някой от следващите дни. А сега трябваше да се погрижи за сина си и за нероденото си дете. И за брака си. Дани никога вече нямаше да бъде същият, както и тя. Те бяха завлечени към пропастта заедно и бяха оцелели. Но завинаги щяха да носят белезите от преживяното. Тя се сгуши още по-навътре под завивките и протегна ръка. Дани положи глава на извивката на лакътя и тя го прегърна. Обърна се и видя, че Джок я гледа. Здравей, просто исках да ти кажа колко те обичам. Бет въздъхна и се опита да му се усмихне в отговор. Аз бих искала да се науча да те обичам отново. После затвори очи и пожела мракът да погълне сетивата й. Сега обаче искам просто да поспя. Вперил поглед в нея, Джок видя как тялото и крайниците й потръпнаха няколко пъти. Скоро след това се разнесе спокойно дишане и той усети, че затормозеното й съзнание най-накрая бе намерило покой. Дани беше с затворени очи и полуотворена уста. Все още с мен, помисли си той. Но до кога? Бет вече ме предупреди, че няма да си отглежда децата в Съединените щати. Искам ли да остана тук без тях? Изобщо заслужава ли си да се обмисля подобно съществуване? Джок знаеше, че вярата му в системата и обществото беше смазана, чувството му за почтеност, загубено някъде в блатото на фалшифицираните лабораторни проби, колеги, готови да ти забият нож в гърба и сеещи смърт корпорации. Полицията сега беше плътно до тях. Но когато имаха нужда, те не им бяха помогнали, не бяха обърнали внимание на оплакванията им и се бяха държали с тях като с откачени. Джок се претърколи към своя край на леглото. Онова копеле Крозер беше прав за едно нещо, аз нямам истински приятели. Целият ми съзнателен живот до момента е минавал над книгите и микроскопите. Едно е да си отдаден на нещо, а съвсем друго да го превърнеш в идея фикс. Сега си даде сметка с какъв човек е била принудена да живее съпругата му през всичките тези години. Възвишени принципи и амбиции, какво представляват те без човешко докосване, без живата действителност? Нищо. Той погледна отново към Бет и Дани и се примъкна до тях. Изхарчих им парите за бягство. Взех им и последния долар, движен от собствени егоистични мотиви. Той обгърна с ръце жена си и сина си и нежно ги задържа в прегръдката си. Сега ти избираш, Бет. Епилог. ФБР проследиха Герт Крозер от Чикаго до Торонто. Беше избягал от Съединените щати с частен реактивен самолет. Впоследствие се разбра, че е стигнал до Лондон с търговски полет и фалшив паспорт. Следата се изгуби в Англия. Международната заповед за арестуването му все още е в сила. Цитлинт бе отбягван от всички даващи рецепти лекари по цял свят, с което стана най-скъпият, претърпял провал лекарствен продукт в историята на фармацевтиката. Месец и половина след катастрофалното поражение в Чикаго, фармацевтични продукти Земдън обявиха официално своя фалит. Стан Данкър се разграничи от мошенническата кампания, като бурно и категорично отстояваше своята невинност. Наеси един от най-добрите нью-йоркски адвокати и заплаши,
че ще подведе под съдебна отговорност всеки, който изказва безпочвени твърдения. Сега работи в управата на друга многонационална химическа компания. Харичан и Мартин Шриф си подадоха оставката, а скоро след тях от болница Картер напусна и Стив Даунс. Административният директор заяви, че преждевременното му пенсиониране се дължи на здравословни причини и отрече всякакви обвинения за участие в заговора срещу Джак Хънт. Кейла Проси така и не се появи. Последвало издирване от страна на ФБР доведе до предположението, че е бил убит, а тялото му – хвърлено в езерото. Уайнбърг и сътрудници атакуваха яростно болница Картер. Хърт не се здоби с нови доказателства, но разполагаше с предостатъчно гняв и освен това искаше по-големи офиси в по-престижен район. Управителният съвет на болницата му даде солиден отпор, с цел да предотврати един твърде компрометиращ съдебен процес. След три седмици пазарлък всичко, което бе предложено на Джак, се изчерпваше с обезщетение в размер на едномесечната му заплата. Той го прие, като се утеши с солидните хонорари, които получи за своята история от средствата за масова информация. Когато всичко приключи, Нат Паркър стана новият началник на кардиологичното отделение. Джак Хънт напусна Чикаго на 28 ноември. Той, Бет и Дани отидоха с самолет до Амстердам и оттам до Сингапур, където изкараха тридневна почивка. 12 часа по-късно пристигнаха в Сидни. Сега Джак работи в предишната си болница, Парамата Дженерал в Нортшор. В здравното заведение бе открит нов пост, директор по научно-изследователската дейност и Джак стана неговият първи титуляр. Не печели толкова, колкото ако беше останал в Чикаго, но това не го притеснява. Безпокойството му понамаля, а поривът му за работа вече не е така необуздан. Бет Хънт бе много травмирана от преживяното. Но тя не се предаде и след няколко тежки седмици на пренагласа бракът и се стабилизира. За Дани драматичните промени се оказаха доста трудни и той имаше нужда от консултации с психолог. Вече изплува от своя личен ад и отново започва да рита топка, макар и без предишния момчешки ентусиазъм. Бет се успокои истински и окончателно загърби миналото, когато видя първите ултразвукови изображения на детето, което носеше в себе си. Беше момиченце. Един нов живот без всякаква емоционална натовареност. За нея това беше като отгръщане на нова страница. Едно ново начало в един по-сигурен свят –